Господи, благодарим Ти, че ни даваш тази възможност и тази вечер да се време в Твоето име. Вярваме, че Ти пред нас с Твоето не Те виждаме, но Те усещаме Твоето присъствие и затова Те молиме всеки един от нас, който е дошъл с проблеми, с нужди, да се излезне от тук зарадван, олекотен, ако има от време, върху себе си да го остави на това място. Ако има от големи грижи, да ги остави тук и да ги предаде на теб и ние вярваме, че ти ще разрешиш всички наши грижи, но ако вярваме и напълно ти се доверим, молиме те за болните, за страдащите. Господи, ти ни изпитваш с болните, какво ще бъде нашето отношение към нас, към тях. И ние те молиме, Боже, да ни дадеш сили, да ни дадеш Твоята мъдрост, Твоята милост и Твоята любов към човешките същества, колкото и грешни да са. Молиме те, Господи, помогни ни да не заприличаме като фарисеите. Ние четеме вече в Евангелието на Марко, че още първите глави се сблъскат с тия фарисеи, които бяха лицемери, които се правеха на божни, които се правеха на много вярващи, много святи, но се оказа, че не е така. Да не бъде и с нас така, защото ти не си дошъл за праведници, но си дошъл да призовеш грешните на покаяние, за да може да спасяват повече и повече души, употреби ни и нас, Господи. И ни дай дързост и смелост с пълна дързост, както казват апостолите и първите християни след Петдесетница, да проповядваме Твоето Слово. Молиме Те, сега благослови нашето събрание, мини от глава на глава и цели ни, освободи ни от светския дух, помогни ни да мислим върху това, което четеме, защото то е вечното. Помогни ни да търсим Твоето Божие царство навсякъде и останалите неща ще ни се прибавят. Все още не можем, Господи, ето с тия бележки за материални неща, за неща, които не са от някакво голямо значение, се предлагат да се молиме, а за спасението на нашите най-близки много често забравяме и затова те молиме сега за нашите роднини по плът, на бащите ни, на майките ни, близки, сватове, кумове, всички роднини. Господи, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите. Слава да бъде на името ти, алилуя! Алилуя! Благодарим ти, Господи! Вярваме, че си между нас. Помогни ни ние да бъдем в Теб, Ти в нас, както Ти беше в Отца и Отец беше в Тебе, където и да сме. Винаги и навсякъде да помним Твоето име, да викаме към Тебе и ние вярваме, че си бърз избавител, че си до нас и може всеки миг да ни помогнеш. Помагай ни и в трудни моменти, и в нетрудни моменти, винаги, когато имаме нужда от Тебе и викаме към Тебе, бъди ни бърз помощник. Господи, дай ни отворен ум да разбираме Писанието, да не се препираме заради букви, заради криво разбирани стихове, но да разбираме и да приемаме Духа на Евангелието. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас и ръководи ни в името на Исус. Амин. Тук имаме и болести вече и може да дава толкова. Претенци на ПДС е има. А, я паяхте ли? Не, иди, тук ушло, бъде, ти дойде. Стесни, които ние знаем. Не, красиви речи.
Zjawił Słowo to Boże, tak to Jezus kazał. To Bóg pęczata w kraftacji, tu i co sam mógłbyś tam. A to jeszcze w nadrekinę, słońce do Izby zbite, łona ta pani nite, Bóg nas ze wsiaką dam. Ty Bóg dni to, tak to Oh.
Thank you.
Четвърта глава Евангелието от Марка. И пак да почне да получава край морето, и понеже при него се събра много народ, той влезе в кораба и седеше в морето, а целият народ беше на сушата край морето и получаваше и много с прици, и с учението се им говореше. Слушайте, ето излезе се язда все. И случи се, когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и долетяха небесните птици и ги скълваха. Други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръст и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгря слънцето, бидоха попарени и понеже нямаха корени, съхнаха. Други паднаха в тръни и израснаха тръните, заглушиха семето и то не даде плод. А други паднаха на добра земя и поникнаха и почнаха да дават плод, който поникна и порасна и принесоха плод 30, други 60, а трети 100. И казваше им, който има уши да слуша, нека слуша. А когато остана на семе, окажаващите го заедно с 12-те го попитаха за причина. И каза им, вам е дадено да узнаете тайните на Царството Божие, а на ония външните всичко бива пречи. Да гледат с очи и да не виждат, да слушат с уши и да не разбират, понеже те се боят. Да не би някога да се обърнат и да им се простят греховете. Им казва, нима не разбирате тая притча, как трябва, как тогава ще разберете всички притчи. Сеячът се е словото. Последното край пътя означава ония, у които се сее словото, но при които след като го турят този час дохожда сатаната, след като го чуят, този час дохожда сатаната и грабва словото, усято в сърцата й. Също и посеяното на каменисти места означава ония, които след като чуят словото, веднага с радост го приемат. Ала нямат в себе си корен и са непостоянни. После, като настана скръп или гонение, заради словото, то с част се съблазнява. Посеяното в тръни означава слушащите словото, но които грижите за този век, примамливото богатство и други пожелания, като влезат в тях, заглушават словото и то бива безплодно. А посеяното на добра земя са ония, които слушат словото и приемат и пренасят плод. Едни 30, други 60, а други 100. И рече им, за това ли се донася светило, за да се тури под крина или под плата, не за това ли, за да се тури на светилник. Понеже няма нищо тайно, което да не стане явно. И нищо не е станало, за да бъде скрито,
но за да излезе наяве. Ако някой има уши, да слуша. Нека слуша. Може да седне. Така, причина за сеяча. Сеяча е кой? Господ Исус Христос, апостолите, християните, които сеят Словото Божие, проповядват, пръскат Словото Божие. Тук искам да ви кажа, че има изказвания, и аз съм на това мнение, че... Четвърта на 25 стих. Ние се молихме години наред и у дома в моя дом, и по домовете, и по църквите за съживление в България. Помните ли? Аз съм се молил, тя се молил и други сме се молили. И съживлението дойде. Дойде. Дойде промяната. Започнаха да излизат по стадионите, по площадите. Малко се пооплашиха атеистите, като видеха площад. Демокрация беше тогава цялата в свещички. Или идваха от Швеция, от Америка, и аз изпомням Дейвид, покойния Дейвид Улкерсън, Осборн, за които ние техните свидетелства, нали сме ги преписвали на пишуща машина на ръце и сме ги разпространявали, а те дойдоха тук. И видяхме с очите си едни хора, които проповядват Дейвид Улкерсън, пълното и чисто евангелие, които изобличаваха, сееха и изобличаваха. Имаше специална конференция за пастир. И си спомням неговите думи, вие, които разпространявате Евангелието, които служите, свещеници, пастири, владици, къде са вашите родини? Децата ви къде са? Къде са? Защото на голяма част от пастирите по това време децата им беха в света, аз понеже познавам. Тук там на някой пастир децата. И сега е така. Ето, има един пастир, днеска научих, че съм му взимал книжката за няколко години, защото се е напил. Освен това, той не е кръстен. А този пастир постоянно говори за водното кръщение. А негове си нема водно кръщение. И това съживление дойде. Напълниха се площадите, пръснаха се. Но атеистите веднага вземаха мерки да се заглуши това съживление. Да се смачка. И хората казват, успяха. Обаче аз казвам, че не се успяха. Знаете ли що? Защото словото е посяно, ама още не е ликнало. Тия хора, които беха по площадите, които чуха, които видяха с очите си. Един ден се моля и казвам, Господи, долу към Марци съм говорил на много хора. Раздавал съм много Библии, Евангелие. Нали брошури. Ама един не има в църквата, какво става с тия хора, бе? И, нали, ходили сме на евангелизация в Горно Камарци, в Стара Гяла, молили сме се за болни, има и царени болни, и сега всичко. Като че ли утихна, замря. И тогава сънувам сън. Не бой се, виж полето. Цялото поле е такива, стърчета са поникнали. Не бързай да жънеш. Не бързай, друг ще жъне. Вие сейте, а друг ще жъне. Така че сеяча е Господ, сеячи са апостолите, сеячи са евангелизаторите. Това семе попада, но вижте колко малко хора ще повярват. Само една четвърт. От тия, които са чули словото, една четвърт ще повярват. Едната четвърт слушат, може би и чуват нещо, но веднага идва дявола и отнема словото, което са чули. Да, от памета е ми четвърт. Това ви казвам, защото съм си правил експерименти, отивам в някоя евангелска църква, след като аз познавам във всички евангелски църкви хора, приятели и така нататък, и ги питам, каква беше проповедта? Върху какво говорих? Абе, какво говориха, бе? За каква беше проповедта? Каква беше проповедта? И
Абе, да бе, казаха един пример, там един знаеш ли, там бил изчерен. Не, не, не. Върху какво говори, какво е слово, какво говори там, за какво говори път? Дошъл е дявола и ме отнел това, което заслуша. И затова ние говориме, покойната моля, моята леля Ана, дали Бог да я прости, че я споменавам, тя казваше, аз отивам на църква отпред до алтар, да не гледам кой какво прави и кой какво, какво си говори. Защото иначе нищо не разбира. Вие нищо няма да разбирате. Не ми се сърдете тия дето сядате отзад, защото обикновено гледате да видим кой приза, нали? Кой приза, как е облечен. И, се, и това е работа на дявола, да ви разсеива, да мисля и нищо да не чуете. И нищо да не чуете. А това слово трябва да попадне в сърцата ни, ние да разсъждаваме върху него, да мислиме какво означава. Обаче дявол го ограба и то не дава никакъв плод. Другите са, които са камениста или песеклива почва, веднага пораста, веднага повярват. Защото те са хората по емоциите, веднага повярват. Но когато дойде изпитанието, когато дойде гонението срещу християнството, то същия час се съблазняват. Съблазняват се, отпадат от вярата и казват, ами аз съм се заблудил, ами аз съм се облекал, ама... Затова не се притеснявайте, когато говорите на някой човек и той... Защото вчера си говорих с един брат Данчо, той отишъл да говори там на някакъв... Гледал го измъчен човек, отслабнал, такъв скромно облечен, започнал да му говори за Бога. Човече, знаеш ли, че имаш безсмъртна душа, че Исус Христос те обича? Вика той, като скочиш, те ще да ме набият. Махай се от тука! Как е Христос? Не е Христос! Вика, леле, какво става? Еми, става, защото ти си почвам да говориш на духа на Антихриста. Той човек е Антихрист. И когато има такива страни, се страхувайте, заминавай си, продължай натам. И мене ще бъдат вчера. Един ден гледам на, на една пейка с една един човек с един крак. И аз седам до него и почвам да му говоря. Знаеш ли, че Господ обича страдащите, болезуващите, сиромаш, той като стигна патерце. Да се маха за тук, сега това, маха за тук, викам, леле. А аз си мисля, че тия, които страдат, са по-лесни да приемат Господ, нали, защото страдат горките, ама не е така. Едни приемат, други се ожесточават. Едни се смиряват от страдания, други се ожесточават. Ако имаше Бог, щех ли да ми отрежат крака? Ами, Бог си има, ама за това, че ти отрезам крака, Бог сигурно не е виновен, а ти си си виновен. И така щеха да ме набият и мен. И така, такива хора, които препламнат, повярват, много се въодушевяват, много се радват и като дойде гонението, изведнъж се стъписват и бягат. И това съм го видял с очите си в Конгрешанската църква. Имаше големо въодушевление, ние там се молихме за изцеление на болни, много хора беха, една книга имаше, към 100 души беха записани, които са изцелени. Напълниха се и двата салона. Дойде полицията, милицията, пардон, с две джипки, едни униформени и цивилни и половината се изпариха. Немай. Защо бе? Защо бегате бе хора? Ма тия милиционерите са човеци като тебе, като мене, какво се плаши? Извършил ли си някакво зло? Извършил ли някакво зло? И когато започнаха мен да ме заплашват, аз им казвам, вижте какво, човек се случва, някой човек да убие друг човек. И го осъдят на 15-20 години, отива в затвора, излежава се с други и това присъдата. И пак живее, аз не съм убил човек, ама ние ще пратим в затвора. Е, колкото ме прат. Там ми осигурявате квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Какво ме плащате за затвора, бе?
Там всичко ми е осигурено. Само, че нема да имам свобода, това е. Нема да имам свобода, но всичко ми е осигурено. Защо се плашите, бе, хора? Но такива моменти ще дойдат в живота. Ако кажа, че не съм се оплашвал, ще ви излъжа. Докато ме извика Румен Николов там за Държавна сигурност и ме беше страх, казвам. Аз съм чувал, че като ги вкараш в мазето там и ги предашат и ги бият и брат на нищо. Обаче се помолих на вратата. На вратата стоя, а там полицаи, милиционери, наредени два, те сигурно се сменяха там. Разводили по прав. Казвам, Господи, ти ако почнат да се подават един на друг, едва ли ще мога да издържа. Ама ти си казал, когато ви извикат пред управници, пред началници, пред говорници, не мислете какво ще говорите. Защото в същия миг или час, Святия Дух ще говори от устата. И ви казвам това, как съм изживял. Вие сте Петър, бе? Да, заповядайте. Седнах аз на масата, два маса. И така седнах, като седнах, такъв мир ме изпълни, като че аз съм началник на държавна сигурност. И първи въпрос, вижте какво съм отговорил. Никога не имаше да отговоря така, ако обмислях с главата си. Имаш ли нещо против народната власт? Да, имам. И те, какво? Ти си против народната власт? Почаха да гърмат. Почаха, бе, имам нещо против народната. Какво? Народната власт не е осигурена на българския народ в Библии, да може да чете, да се вразумява и да се научи на християнски добродетели. Какво искаш ти, бе? Ние, комунистите, да напълним книжарниците с Библии и с такава, вика, християнска пропаганда да извършим, че всички българи да станат християни. Ти това не искаш? О, викам това, ако направите, цена не имате. И те чудо се гледат ме такива и по едно време. Да, ама ти какво ще кажеш за червения звяр? Викам червения звяр, не го знам, не го познам. Не го знам кой. Те ни казват Сталин, друг Ленин, друг Хитлер, друг не знам. Не е дошъл още. Но го пише, че ще дойде. Той ще дойде. Те ги е страх от червени, защото те бяха червени и мислят, че те са и така са си били. 7 години затвор съм ти приготвил. Не има проблем, отивам за затвора, ще си и защо? По какво ме обвиняваш? Дейност против държавата. Каква дейност? Вика, ти си американски шпион. Какъв американски? Аз не познавам ни един американски. Ще ти запознаеш с някакъв американец. И сега с нощи научих, че това, дето се го искал и Данчо, той се обадил по телефона, абе искам да говоря, вика, с Румен Никол. Прегази го, вика, един камион. Ама не е верно. Брат Иван казва, че е в техното село там и там си живее. Да. Осъдили са го за дейност против държава. Това, което мен не заплашваше, те го осъдиха за дейност против държава. И то в Дупница, попаднал е, не знаем, на двама братя. И аз подозирам, че това са братя Галеви. И ги извикнал и им казал, искате ли да ви унищожават досиетата? Искаме, ама трябва да дадете по 100 000 лева. Ами, ела вика в Дупница, защото тук нема, къде там да ти ги дадем. И то отива там и като го запердашат, бой, бой, бой. И веднага на прокурора, и го съдат, съдили се го 5 години затвор. Разбирате ли какво става, ако не се плашим? Не се плашете, мили брата и сестри. Ако ви заплашват, това ще ви направят. Нищо няма да ви направят. Пой да ви направят. Апостол Петър казва, радвайте се за такава участ. Апостол Павел същото го казва. Радвайте се за такава участ, ако ви хулят, ако ви гонят заради име Христово. Защото голяма е наградата ви на небесата, ако ви хулят. И в 5 глава Исус казва, ако изговорят каквато и да е лоша дума против вас, заради моето име, радвай се се, защото имената ви се записа на небесата. А един католически учител, Томак Емпийски, нали, говорихме вчера и оня ден за това, че нали, в университета има такива срещи, католици, протестанти и православни, нещо да могат
там да се помирява брат Тодор, знае какво става въпрос. Но чел съм против него такива гнусни работи, против това кемпийския, той е католически учител. А той съм запомнил от него едно изречение. Няма такава скърб, хула или нещо да си понесъл заради Господ Исус и Христос да си претърпял и стократно той да не те е възнаградил. Ако изтърпиш нещо заради Исус, да ти кажа, ти си ненормалник, ти си така, и го изтърпиш, бъди сигурен, че бъдеш награден. Защото Господ вижда, заради Него страдаш, заради Него. Затова от нас зависи дали да бъдем на пясъка или на пътя и да се оставим да ни ограбва дявол. Но той, за съжаление, поради греха на Адам и Ева, има достъп до ума. Сатана има достъп до ума. Сега и при мен, така сигурно и с вас. Коленича да се моля и се моля за някаква важна нужда, нещо много важно и ума ми отива на Витоша или някъде по целия свят. И не се усещам, а устата ми изговарят моите. Спирам, почвам отново. Дявол е в името на Господ Исус, не ми пречи на молитвата. Свети Иоанн Кръстовски казва, когато се молите, не мрънкайте, а изговаряйте думите с особено ударение. С особено ударение и дявола от такава молитва се плаче. Но ако мрънкате пред Бога, или Господи, или какво да прави, или Господи, и той ти казва до края, какво ще правиш. Молете се с особено ударение върху думите, които изговаряте и си имайте на предвид пред кого стоите. Когато се молите, на кого се молите? На кого се молите? Да бъдем по-дълбока почва. Как ще стане това? Ще стане, когато повярваме с радост и почваме да четеме и да обикнем това слово и да се зарабяме в него и да преживяме, както казва Димитър Куличев, нали, казва, всички животни, които преживят, са чисти. Овца, коза, крава и така нататък, с изключение на заяка. Той също преживя, но понеже е на лапи, за израелския народ е нечисти. Какво иска да ни каже Господ с преживяне? Слуша словото и преживяш върху това слово. Мислиш. И като мислиш върху него, ще ти дойде просветление, ще ти светне, както тук пише за светилника, и ще започне да ти свети това слово и ще виждаш, че сто пъти да си прочел Библията, ще намираш все нови и нови неща. Ще намериш една дума, която минала по край уши. Но ще я намериш, че е нещо много важно. Как е минало по край уши? Как е минало това по край ума ти не си го прави? Задълбочавайте се, за да бъдете добра почва. Това е. От нас зависи. От нас зависи. Но има и още нещо. Разбраната почва е хората, които са минали през страдания, които са минали през изпитания. Тия хора са по-склонни да приемат. Ония, които са си добре, всичко им е наред, макар и те може да приемат. Но в повечето случаи казват, абе, за кого е Господ? Имам си къща, имам си апартамент, имам си пари, имам си жена, имам деца, кой, за кой ми е Господ? Но като го натисне някоя по-сериозна болест, е и лекарите му казват, ние сме до тука, тогава почна да пита, абе, нема ли нещо да направим, нека да намерим нещо, за да може да се измъкна. Така че страданията, болестите разорават човешките сърца. Затова, дали имах един сън за Германия, много дам. Германия, разорана почва и е много подходяща почва за засяване на Словото Божие. И вчера ми се обади Мария Штурм от Хамбург и каза, брат Петър, е много голяма разликата между България и Германия. Абе, тук хората са много дисциплинирани. Ти не можеш да си представиш от църката с какво благоговение сте.
нали, в евангелски църкви и православна църкви, тя ходи и в руската православна, ходи и в евангелски църкви, а и пастирите са много сериозни. Много дълбоко говорят, старанец, който ме пита, нещо ми било ясно, ами аз не разбирам това, веднага иска да му обяснят. Старанят се, чувства се, че се интересуват от теб, че искат да ти помогнат. Но между другото каза нещо да насърчим брат Христо. Каза, кажи на брат Христо, че видението му е от Бога. Преди много време брат Христо сме се моли за Мария Штурм и той е видял едно гнездо. Той е видял едно гнездо, спомняш ли си, и в гнездото едно яйце се разпуква и излиза пиленце. И сега преди 2-3 дена е излезнало едно пиленце на Штурм, внуче. Така че вика, поздрави го брат Христо да вярва, че видението му е от Бога. Едно момиченце им се е родило преди няколко дни. Поздравява църквата, слушани. Моля? По време на зачатието е било сигурно това. Ами сигурно, нали ние се молиме за тия, които нямат деца, нали, и за нея се молиме, ама тя, нали, възрастна жена, значи не разбрах дали снахата, дали дъщерята, а е родила едно пиленце. И сега третата част от човеците са ония, които също слушат Словото Божие, също са добра почва, приемат Словото Божие, добре го приемат, с разум, с мъдрост, почват да живеят според християнския стандарт, но примамливото богатство, многото грижи и Йоан 1 от проповедниците Йоан Златоуст казва, много голема трагедия за християните, голяма спънка е лукса. Християните искат да се равнят, да се равняват по лукса с невярващите. И започват да се надпреварят. Обаче невярващите, за да стигнат до лукса, те правят далавери, крадат, лъжат, мазат и стигат до повече и повече. А християнина мисли как да направи, работи, труди се, за да се изравни с другите. И за какво ти е този лукс? За какво ти е този лукс? Нали, внимавайте, може някой да го обида за тая работа, но Роса отиде в Швеция да гледа едно дете на една българка, която се ожени за швед. Отиде там да гледа бебето срещу заплащане. И като отива в Стокхолм, влиза там в един дворец и казва на нашата сънародничка: блазе ти, ти живееш в дворец. А тя и отговорила: сестро, проси, аз живея в един луксозен затвор. Ето двореца не е доставил разостайща. Аз живеем в един луксозен затвор. Това е истина. Сега не казвам, че не трябва ония, които имат дворци, да си имат дворци. Но какво казва апостол? Все едно, че нямат. Така да живеят, все едно, че нямат. Ония, които имат пари, да живеят така, все едно, че нямат. А по ония, които нямат пари, така да живеят, брат Христо, все едно, че имат. Да. И тогава ще има мир. И тогава ще все едно, че си има. Да не се притесняват. Да ни Господ ще промисли. Лукса. Примамливото богатство. То е много хитро. Много хитро действа с това примамливо богатство. Нека ви припомня изказването на една католичка, майка Тереза. Тя казва, Сатана държи в плен много човеци само с една дума. Още. Още. Спечели 1000. Още. Милион. Още. 10 милиона. Още. И няма край. И Мария Штурм казва, аз запомних един пример от един тексаски милиардер. Го питат
Вие имате, вие сте милиардер, нали? Каквото пожелаете, това може да си купите, каквото поискате, ще го имате. Щастлив ли сте, доволен ли сте, той отговаря. Много жестоко се измами. Цял живот се занимавах с броене на пари. И не минах кога ми мина живот. Само се занимавах с броене на пари. Толкова е, толкова, още толкова, още толкова, още толкова. Е, той си е живял човека, нали? Сигурно не е гладувал, що е милиардер, но казва, че не е доволен и не е щастлив. Напразно си изкарчал времето. Моля? Напразно си изразходил времето. Напразно, това време е, ни е дадено на нас толкова години или колко години да го употребиме за Божия слава, за Божието дело. А ние го употребяваме за телевизия. Не съм против телевизията. Ама не може, не може телевизията да седи от 8, по 10 часа, по 12 часа пред телевизора и какво гледаш глупости? Измишлотини. Измислици. И гледайте някакъв филм да видите, че това, което го прожектирате, е пълна лъжа. Аз нарочвам някакъв път гледам и да видя този филм. Какво означава това? Най-мен убиец. Един млад, здрав, хубав, мъдеж, французин е безработен. Един го вижда, че е безработен и го казва, искаш ли да спечелиш много пари и да станеш много богат. Е, кой не иска да стане много богат? Ела с мен. Отива с него, в неговата там канцелария, дава му една снимка и казва, убиваш този човек и имаш много хубавче с пари. Как да го убият? Всичко е нагласен. Всичко е нагласен. И той го убива. Обаче полицията тръгват по средите. И този най-мен убиец го изкарват толкова благороден, толкова умен, толкова добър, нали, той е главният герой, най-мен убиец на целия филм. И ти без да искаш да взимаш на неговата страна. И той не убива един, той по-собе още един, още един и става, и става милионер. И ти, без да искаш, ставаш него съучастник и ставаш с него. А полицаите ги правят на маймуни. Тия, нали, как се казват, тия, които го следат там, нали, детектив. Слагат му там на такива, той обаче ги слага така, че ги обезрежда. И те си стоят там, те минават там, нали, гледат го. Обаче, като ги гледат, всичко е изгоряло, нали, той е най-хитрия, най-умния, най-добрия. Това е филм, за да ти кажат, да не бе, няма нищо страшно, да убиеш един човек и да станеш милионер. Или двама, или трима. Или друг. Сега, тия, които ги дават с войната там с Арабия. Един американец отива там едно племе, идват въоръжени такива араби, 100 или 500 души и той ги избива до една, до един. Е, вие вярвате ли това? Както се леко дърво и почва да ги трепа и те се търкарят. И децата така, и хората. И на коя страна заставаме? На страната на убийци. Ето къде ни отива времето. Ето го Борина, който ни задушава. И вместо това време да прочетеме нещо. Знаете ли колко работа има за християни? Така. Знаете ли колко работа има за християни? Но. Имаше една жена на Вапчо, която седеше на края там, във пъгъл. И аз имах за нея някакво откровение, че тя ходи с бели дрехи. Тая жена ходи с бели дрехи. Аз се заинтересувах една слава мичка, кротичка жена там във пъгъла до вратата. И я питам там пастирката Сара, викам, а бе ти познаваш ли тази жена? Познавам я. Какво се занимавате? А викам, ще ти кажа, брате. Тя идва при мен и ме пита, има ли в църквата някоя болна жена, която да не може да се самоотвори? Това е тежко болно. Отива я, изпира я, изкъпва я, изготвя я и я оставя. Има ли друга? Отива при друг и ходи с бели дрехи. Има ли такива около нас, които могат да го направят?
Но защо? Те имат пари да се платят там на някой, да се грижи за тях. Това говоря не, че всички вие трябва да го направите. Защо не? Нещо хубаво от Баптистката църква, което съм видял. Баптистите на времето, сега не знам дали е така, всяка неделя след службата, тръгват двама от двама по болница. И първо тия болни, които се оттегнат на църква, ако има такива, ги посещават, ще поговорят с те, ще помолят, ще им занесат нещо. Той, внимание, той е важно. Моля човек седи болен там, да дойдат двама души, да го посетят, да поговорят с него. Можем ли да ходим по болни? Може. Защо не ходим? Нямаме време. И не само нямаме време, ние не си ходим там. Ще ходим при болен човек и ще ни се разбави настроението, когато можем да играеме, да плескаме, да се радваме, да пеем и така нататък. А това кое? Гадаричкане на сутра. Но аз ви казвам от опит. От опит ви казвам, че когато съм ходил при тежко болен, или умирах човек, толкова съм се насърчавал и съм се излизал от там. Той ме е насърчал. Той, болния ме е насърчал. Един ден отидахме с Коричев, много пъти съм го казал и го повтарял, защото никой няма да го забравя. В квартал Красна Поляна имаше една жена, която беше сляпа, глуха и няма. И беше болна. И ни заведе там една сестра от Баптистката църква, тя е точно такава, издирва къде има болни, да ги посещава, да покани и ние отидахме и се молихме. И като се молихме, аз си спомням, че през цялото време лицето й течеха сълзи тук по лицето. И от време на време тя нещо правиш и искаше да каже нещо, обаче не можеш, защото не може да говори. Като се излезах от там, усети, по време на молитвата голямо присъствие и помазание. Тя не оздравя, нито проговори, нито прогледна, нито прочува. Но след това, може би, около 10 дена в мене извираше някаква необяснима радост. Аз се радвах и не знам какво се радвам. И вижте какво си мисля това. Сега Господ сигурно ще ми даде някакво много големо откровение и затова ме подготвя, нали? Тая радост. Или нещо ще направи голямо чудо и аз ще се радвам. О, не се радвам пред другите. Обаче никакво чудо не става, нищо не става и накрая аз казвам, Господи, откъде извира тая радост? Защо толкова съм радостен? И чувам и аз ния Божи глас. Защото бях сляп, глух и нямам и ти ме посети. Затова, там ще намерите работа. Обаче, как да го направим, като нямаме време? Нали има такива сестри, Бог да ги благослови. Моли се, брат Петре, ма викам ти, що не се молиш? А, аз нямам време. Ама как да не имаш време, бе? За всичко имаш време. Аз нямам време. И така, бурените заглушават Словото и тия хора, които се увличат в многото богатства, в многото грижи, в многото строежи, отпадат от вярата. Полека, полека отпадат. И когато дойдат, нали, изпитания, когато дойдат болести, когато дойдат страдания, ако се върнат, Бог пак ги чака като блудния син. Които и да са, каквито и да са, Господ ще ги приеме, ще ги благослови, ще ги помилва. Но понякога те правят толкова много компромиси в живота си заради богатствата. Нали чували сте тая приказка? Всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Не може голямо богатство без голямо престъпление. Това дето ви ги приказват, че един българ отишъл в Америка и продавал вестници и станал милиардер, няма да стане с продаване на вестници, защото аз го видях във Франция. Българи продават вестници в Лион и викам, аре, кога станете милионери? Ние ни учиха, че като отидат в Франция, Германия или Америка и като почват да продават вестници, стават милионери.
Абе, какви милионерове, ние двам свързваме двата края, едвам се изхранваме добре, че има тук такива общежития, да не плащаме квартира. За да станеш много богат, трябва да правиш компромис с съвестта си. Нали, знам един, няма да казвам името му, депутат, някой го знае, на който му предложиха първо 5 милиона. За да гласува, нали, да се продължи Белене. 5 милиона. Той отказва. Предложиха му хотел на морето. Той отказва. Сега обаче от тия патриотите чух по телевизията, че един от патриотите ще е вземал един хотел. Предложи да се му един хотел и ние ще чакаме след известно време, който сигурно ще гласува да почне Белене. Не искам да го съда, не е моя работа, може да не е вярно, но директно го говорят, че е така. Господ да бъде с тях, колко са патриоти. Малцина са тия, които могат да устоят на изкушението. Не ги осъждам. Нали, когато се разправяхме там по държавна сигурност, Владо Николов ми казва, ние се проверихме, ти си сериозен човек, ти си добър, съвестен работник, ние може да ти гласуваме доверие. Сега ще те пратим в Лондон да научиш английски език. Като се върнеш от Лондон, ще те пратим да завършиш библейско училище. И като се върнеш от библейското училище, ставаш председател на 50-тния съюз, или председател на Конгрешанския съюз, или, понеже не си женен, ставаш митрополит. Ставаш православната църква митрополит. Какво трябва да направиш? Само тук един подпис. Един подпис слагаш и готово е. Заслужено. И си гледай живота след това. Ем ще отидеш там, ем ще учиш, ем ще учиш английски и ще вървиш. И ще издигнеш. Ето тук се подпише. Какво пише там? Другаро началник на държавна сигурност моля да бъда приет за ваш сътрудник. Обещавам всички ваши заповеди на редби да ги изпълнявам безпрекословно. Викам, чакаме, той може да ми каже да те застреля. Ай, глупости, как ще ти казвам? Ще искаме само да ни казваш. Когато идват чужденци в църквата, да ни товариш по телефона, има чужденци и ние вече знаем какво да правим с чужденци. Нема, но, казвам ви, в този момент, аз вярвам, че това беше Святия Дух. Петре, този подпис ще ти осигури квартира в Ада. Този подпис ще ти осигури квартира в Ада. След една седмица, двама братя заминаха за Лондон да учат английски език. След това отидаха и за 6 месеца изкараха един библейски курс. Един е стана председател на 50-тия съюз, а другия стана председател на Конгрешанския съюз. Това е истината, говоря ги пред Бога. Ние ги знаем. Но единия се разболя и Царство Небесно отиде. Другия. Първата му жена почина от рак, втората му жена почина от рак, сина му почина от рак и той е болен. Е. И сега. Ама те са ги били заплашвали, са ги... Не са ги забили, са ги заплашвали. Един. Има един брат. Да не казвам името му. Да, брат, бе, трябва да ти тура тук пистолета. Нали? Не може да се разпишеш. А един кола. Аз съм минал там. Извинявам се, че му казах. Дико Грудев, не е той, а прецел. Какво е станало? Съблазнили се. Приманливото богатство, но другото е страшно. Че след като те станаха председатели, един е на Конгрешанския, другия на 50-тия съюз, аз сънувах сън, че един от тия пастери, с още един пастер от същата деноминация,
Аз пътувам по шосето и пътя там долу към Арци е преразан с една такава преразане, с някаква, така ли, от тук до там, такава преразан и долу се вижда бездна. А на около 10 метра долу има две гради, така стоят градите, и върху тях една талпа. И по тая талпа тия пастири ходят и проповядват. Слава на Бога, нали? Жив е Господ. Обаче до бездната стои един грамаден ангел. Грамаден с крила като херовин. И аз надникнах там, а той ги показа и каза. Пред Бога говоря, това съм го чул. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Това чу, това и говоря. Погледнах и разбрах, че те не могат да излезат. Само могат да им се помогне да излезат, защото са на 10 метра надолу в бездната. И те нагоре не могат да излезат по никакъв начин. Ангел може да ги извади. Може да им пълним ние въжете и да им помогне да излезнат. Ако искат. Ако искат, ама и от нас много зависи. Защото днеска си говорихме по този въпрос. Видах трима мъже до Алмус, фабрика Алмус и чувам глас от небето. Тримата са осъдени за предателство. Наказанието за предателство е смърт. Един кажи, че ако не се покажат след един месец са мъртви. Отивам аз при първия и му казвам, а той казва, не е така, брате. Отивам при втория, това, а те ли ще ми говори, бе, ти си ходил при баптистите, или колкото съм ходил. Отивам при третия, той, вярно е, брате. При мен няколко дни ме приеха в партията и получи партийно поръчение. Ще се сприятелиш с това Петър Велев, ще ходиш с него, ще му бъдеш приятел, ще му помагаш. И всичко ще ни докладваш, какво говори, какво прави, къде ходи, да знаем какво прави, къде ходи. Вярно е. И аз ти казвам, че ако не спреш, то един месец да минаш. Сега, първият каза, че не е така и точно след един месец падна от инфаркт и си отиде. Вторият получи белодробен инфаркт и той си отиде. Третият дойде на събранията в Троя и казва, ти си писал една книга там за трима предатели, аз не съм третия, ти си Петко. Ама си жив, защото каза, че е верно. Отказали се, отказах се. Отказах се и е жив. И сега, нали? Бог да го благослови. Но сега, можеше ли тия двамата да им се помогне? Можеше, обаче аз им казах и си завинах. И сега си мисля, не си говорихме. Сега, когато са там осъдени, защото когато първия почина, аз нарувах съм, че дойде един военен офицер на вратата и каза, той пишеше дописки срещу вас, дописките натежаха на вестниците. И аз казвам, и той е бил журналист, той е писал дописки до вестниците. А той с много голяма скръп каза. Осъден е. Осъден е. И сега, той е осъден. Сигурно си мисли там и казва, бе, то Петър Бъде, що ме взема едно търло, па да ми издърка, па да ме напие, па да казва, ей, предател, къде си тръгнал, бе? Да се свеста, да се опомна. Али я много учтиво и брат, брат, съжалявам, това е положението, айде, чао. Ама той трябва да поиска, той трябва да пожелая, а той не иска, и като не иска. Затова, когато дойде някакво изпитание, някакво предупреждение, внимавайте, страстите, тук е брат Димчо, той ще ви каже. Обаждам му се по телефона. Брат Димчо, обаждам ти се по телефона, защото сънувах сън, кажи на Димчо, че ще катастрофира. И той ви каже, аз вече катастрофирам. Ама аз му се обаждам в 3 часа, аз трябва се веднага да му се обаждам. Да внимавам. Но обаждам се на Лозан. Лозана е. Сънувах съм, че ще катастрофира. Майка му вика, брат Петър, сега техниката е толкова много е напреднала,
Ще послагат на стената, дето спиш от другата стая. И те прожектират каквото си искат, видени, откровени и тълковани и така нататък. Добре, викам, мен не ме грози опасност. Аз казвам на сина, само Лозан ще катастрофира. Лозан катастрофира, потроши си, целият се потроши. И след това Бог ми изцели, ама не го изцели. Има ли предупреждение? Не бързите да казвате, че няма Бог. Днеска ми се обадя сестра Марта, вика брат Петре, сънувах съм, ще си купил една нова къща на повече Тамбулински и Никола Петков. Викам там да не е до затвора, да не си купа къща за затвора. Не, хубава къща и си писал Петър Велешко. А аз момент до тебе, вика една такава барачка маника, много мизер. Ами викам, какво значи това съм? Не се ли досещаш? А, тоя съм не от Бога. Тоя съм не от Бога. Един пастир станува, че отива в небето. И влиза в небето, небесния град, и близо до престола на Бога, един дворец. И той вика, и сигурно това дворец е мой. Обаче ангел му казал, не е той, а кой? Е, там един дядо, дето седи до вратата, и той цял живот помагаше на бедни, на сиромаци, а ти го хулеше, ти го подиграваше, а той не ти отговори нито дума. Той не ти отговори нито дума. Това е неговият дворец. Поврънял по-натам и дал по-голема така хубава къща. А, това къща е сигурно за мен и тая не е за теб. Та е на някога, който върши твоята работа, а ти само идваш да проповядваш, да хапеш хората и да говориш така нататък. И така натам и на края на града имало една колива, като за кученци. И ангел му казал, това е твой. Защо? Ме ти постоянно хапеше хората. Ти ги хапеше от амвона, за да нямат мир. Говориш им за любов, а ги хапеш, да нямат мир. Нали пише там, бягайте от кой? От псетата ти ги хапеше. И той каза, оле да Господи, какво да прави. Но аз съм сънувал такъв сън. Нали? Сънувах, че и един проповедник. Ще дойде проповедник и казва, той е проповедник. Ще трябва да го попитам нещо там. И той се появи на вълна. И до него стои един жълт дявол, спомням си, с цигара в устата и му говори на ухото. Говори им само за любов, но ги хапи, за да нямат мир. Говори им само за любов. И много проповедници говорят само за любов. Добре, наве те ухапат, да нямаш мир. Казвам тия работи, защото тия хора са добра почва. Те хора са били добра почва, приели са Словото Божие, навлезнали са в това Слово Божие, задълбочили се, разбират писанието и след това един се отклонява за пари, друг за слава, трети се не знам за къде се отклонява и накрая, ето казват хората, има едно после, накрая вече се оказва, че много са се измамили, когато той е един от осъдените почина, Амара му сънува, каза Петрио, сънува го и го питам, как е там бе брат? А той каза, никога не съм очаквал, че Господ толкова строг. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Добре, прекарихме ли вече? И остава една четвърт от посятото на добра почва. Но и тук има разлика. И тук има разлика. Един даде 30, един 60, един 100. Но Господ приема и едини, и втори, и трети. Нали? Не ме рави. Нали? Не искаме да сме рави. Али да се сравняваме с това, или с това. Ами да се радваме за това, който дава 100. Да се радваме на оня, който дава 60. Да се радваме.
Те обаче, какво направиха тия, които дадоха плод? Като чуха Словото, приеха го в добро сърце и го пазиха. Пазиха това Слово и го носиха в добро, не в зло сърце, в добро сърце. И се стараха, нали, да го изпълняват. И като го изпълняваха, започнаха да дават плод. Не се отчаявайте, че може да благовествате и няма. Много пъти съм го казал, това е пример един. Игумен казал на монасите, двама по двама отивайте от село на село, да проповядвате Евангелието, да разнасяте Евангелия, Библии. И те отишли и игуменове чета ги. И те, колко души повярвате? Еми никой не повярва. А вие говорихте на говорихте. Раздавахте ли Евангелието? Раздавахте. Добре. Ама никой не иска да вярва. Добре, на другия ден става, той им дава да изкопат по 2 метра. По 2 метра го изкопат, те го изкопат, дава им жито и вика засейте. И те го заселва. И по 2 метра за 1-2 часа всичко е готово. Готово! И той им дава по един сърт. Айде, почните да жънете. А как ще задаме, ние сега го засеяхме. Ами така е. Вие вчера го засеяхте, а то ще мине време. А земеделите, казва Господ, чака да проникне, па никне, па изкласи, па даде клас, па узрее класа, па се напълни класа. И тогава идва житвара. Така че казва апостол Павел, един сем, а друг жене. Нали, това, което някога сяха, ние пожънахте. Сега, което ние сееме, други ще влезат в нашия труд и ще жънат. Така че не се притесняват от това, че може някой човек да не повярва. И така едни дадоха плод. Господ да ни даде да имаме, да даваме плод. Ние не можем да дадем от себе си плод. Ние само сееме. Но плода са хората, те дават плод. Те дават този плод. Но има такова мнение, че всеки човек трябва да си помисли колко души са повярвали от неговото благовестие. Няма значение, и един да не е повярвал, ти си го посял. Той ще повярва след като ти си отидеш. Това вярвайте родители. Защото има много случаи, аз знам и съм виждал брат Бабулев да плаче, че неговия син не иска да повярва. А след като той си отиде, посетим баптистката църква и видех сина му да плаче, че не е повярвал, като Бабулев е бил жив. А той тогава го кръщаваха. Вика, ама защо не повярваме, брат Петър, бе? Защо не повярваме, докато беше жив, бе? Нали, и толкова свидетелства, и саме той присъства, и не може да повярва. Защо? Защото лицото не е поникнало. То трябва да узрее, да дойде време да се пожали. И съм чувал и за други хора, които не са повярвали, синовете и дъщерите, но след като си заминали родителите, става нещо. С хората става промяна. Те се обръщат към Бога. Така е и с мен и с моята сестра. И аз сънувах сън, че се намира в небето. Един грамаден мъж седи на едни стълби и казва: имаш ли нещо интересува ли те? Викам да. Какво? Майка ни знае ли, че ние с сестра ми сме повярвали? И той казва да, знае. Тя е там в тая стъклена града, от стъкло. Тогава нямаше такива стъклени, сега вече има. Но тя има нещо малко против вас. Аз казвам, какво? Не произнасяйте името на човек, който не присъства на разговор. Защото ставате причина за колене. И аз си чумая. Може ли да не произнесе човек името на човек, който го няма? Отивам на работа сутринта, събрали се колегите там, говорят си нещо и минава покрай нас
един началник, това кулец се казваше, ама такъв слънчев човек, съсети човек е слънчев здраве и казва си какво прави, отивам аз от него честно получавам материали. Петър е небой, какво искаш това, това, готово ти е маса един час готове, ама бързо обслужва хората, веселяка ни е такъв. И аз им казвам на моите колеги, обаче той мина по край нас и си замина. И аз им казвам, колко по-добър щеше да бъде живота, ако всички ние бехме като куле. И те като почнаха да го псуват на майка. Тоне, бета, тоне е най-добрият човек. Злобата. И аз веднага приключих. Не произнасяй името на човек като тия честици, защото те веднага почват да учат. Не съм казал лошо. Казах, че е добър. Обаче мога ли да кажа, че съм изпълнил това желание на майка ми? Не мога. Не мога. Говориме за това. За оня говориме, за Бойко Борисов, говориме за президенти, за министри. Те тука ли са? Не са тук. И Паскал казва, ако ние с мой друг, ако ние говорим за някой човек, неговото отсъствие, и той дойде при нас и говорим по същия начин, както сме говорим неговото отсъствие, това добре, браво на вас. Но ако говорим по друг начин, това се нарича лицемерие. Това казва Паскал. Това се нарича лицемерие. Ако говорим пред този човек, който е при нас по един начин, а който е голема там по друг начин, сега ще можем ли ние да говорим по адрес на Бойко Борисов или на той, как се казва президента Радев, или някой министър, ще говорим ли така, както говорим дома, ай сме се събрали или на трапеза? Нема да говорим. Ако той е на трапеза, да му кажем, ей, това, така и така и така. Е, може да се намери някой да му каже, ама той ще бъде един на един милион си. И това, който му каже, знаете ли какво ще стане? Ще го навразят, а може ли да го разстрелят. Така казва Георги Марков. Истината убива. Кажеш ли истината? Истината на големите, това, може ли да те разстрелят. Може ли да те убива? Истината, която убива. Но ние, християните, трябва да говорим истината. Трябва да говорим и на големи, и на малки, и на всекакви. И на всекакви. И за себе си говоря това, като говоря на вас и за мен за нас. Срещу кого не сме говорили? Бай Тошо. Кой не сме против, кого не сме говорили? Симеон, цар Симеон. Много го обичаме, радваме го се, а после, като се оказа, че 809 ни нищо не излезе, почнахме, и това се награби, и това лъжец, и това такъв. И с това трупаме грехове върху главите. Трябва да се занимаваме с нас си, да се занимаваме с християните, с тези, които са болни, които страдат. Да им говориме, но да им говориме така с загриженост, че тия хора да се опомнят, да се покаят, да се стреснат. Защото ако ги гадеричкаме и ги лъжеме, утре ще събудат където трябва. Имаше една група християни. Група християни. На времето. И когато ние отиваме в един дом да се молим, те ни следят и върват след нас. И подаряват на болния молитви преди смъртта. И в тези молитви преди смъртта е написано всичко родно. Че няма, не се притеснява, няма проблеми, как не се... Чидеш небето, не знам какво ще стане, ами ако не е така, ако не е така, и тия хора, щом долеха след нас, не се получаваше. Защо? Ами защото ги гадиричкат и ги лъжат, вместо да им кажат, сестро, ако си ги вършила тия, изповяда си, иди там на свещеник и му кажи, или кажи на някакви брат, изповядай греховете си, за да се освободиш от грехове.
не се преди само и не бой се, не бой се, не бой се и така се замине с не бой. Не бой се, най-опасно. Сега ще молиме, вчера бях при една сестра, тя е пастирка жена, но ми се спре молитва. Просто ме задуши, тук не мога да се моля. Знаете ли какво означава? Има смъртен грех. И аз им казах, има смъртен грех. Не ли сте членове на партия? Не, дядо не бил член. Отричи се от делата, от делата на делата. Опитваме се да правим отричане по мирния договор. Стигаме до отричам се от Сатана и аз по-натам не мога да продължа. Не мога да продължа. Но това не е само тук, а? Димчо, няма да ви се сърди, нали няма да ви се сърдиш, когато им казах, ей, какво правите ме? Не мога да се моля за вас. Искам да се моля за Димчо и за един негов приятел и не мога да им кажа имена. Каза, не знам ни Димчо, не мога да знам името. Изтрива ми се името и той вика, върши ме големи грехове. В момента псуваме колеги. Извинявай, че го казвам. Нали не се сърди? В момента псуваме колегите и това са християни и псуват колегите и аз се моля за тях, благослови ги и Господ казва, няма да ги бъде. Не се моли, няма да стане. Опомнете се, опомнете. Да се молим и за тази жена Мария се казва, Господ да открие, да открие причина. Да. Защото тя ще си отиде, тя е започнала да припада. Тя ще си отиде, ама къде ще отиде, ако извършва не пишма ти друго. Къде питаха да не е похулила това ти друг, нещо да не, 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 не. По нейните разбирания. Моля. Може да е по нейните разбирания, че не е извършила. Роднините и вярващи, тая вярваща. Е, баба и дядо и били комунисти, но тя за това се... Ако те са вършили, ако са вършили убийство, ако има кървене, тя за това се отрече. Казава, учитам ги, обичам ги, но се отричам от телата. Но това е страшно за такива хора, не се моли. Нали, аз казах вече в този случай, мислях да хода да се моля за това човек. Нали, една сутрин чувам глас, който ми каза, след малко при тебе идва един пророк, аз не съм го пращал. Не му помагай повече. Много пъти си му помагал, не му помагай повече. Защото Господ, Бог твой го остави. И след малко се звали на вратата и този човек пристига. И казва, готов ли си да приемеш изобличение? Готов съм. Ами Господ говори, че ти си голем грешник. Към вярно е. Господ говори, че ти се възгордял. Може и това да е вярно. Не съм сигурен, а сигурно може би да е вярно. Обаче казвам, Господ говори, че ти не вярваш Бога. Лъжеш Сатана! Вярно е Бога. А сега чуй аз какво ще кажа. Малко преди да дойде, Господ ме предупреди. Идва при тебе един пророк, не съм го пращал. Не му помагай повече. Защото Господ, Бог твой го остави. И той като се разрева, разплака се от тези сили. Знаете колко е страшно? А той е истински пророк. Той е бил свещеник, не пастир. Господ, Бог твой го остави. Не се занимава. Не се занимавам. Жал ми е, ето сега ви казвам, жал ми е, видях вчера там един път. Едва ходи, обаче един съм, втори съм. Не се занимавай с него, не се моли за него, няма да го се. Не се занимавай с него. Дано не се случи и с мен, и с вас така. Не дай си Боже. Но защо може Господ да ни остави? Кога? Когато ние го оставим. Когато ние се отречем. А ако се отречете, нали този ден, аз го казах повторно, за които ми направи силно впечатление това, понеже ние се молихме за хора, които не имат деца и сега се молиме за една стара Райна от
канала, нали, няколко години минаха, не може да завърне, и инвитро не може да завърне, не става и не става и не може да завърне. И ние се молим за нея и аз отварям пророк Осия и там пише за Ефрем. Ефрем ме отвърли и се поклони и служи на Ваал Пегора. Затова аз ще го оставя. И от сега нататък в Ефрем няма да има раждания, забременявания, зачевания. А децата, които има, сами ще си ги заведат при убийците. Разсъждавали се по това. Хората сами си водят децата при убийците, като ги тъпчат с хомеопатични лекарства. Ето, вие знаете за брат Пламен, неговите рути. 2-3 години им казвам, спрете си хомеопатични децата с охрани. Е, ти много знаеш. Ами в Европа има цели клиники за хомеопатия. Бе, може да има, но това е, го откриват с махалото бе хора. Това е окултно. Децата нощно време пищат, защото ги гонят духове. Имат ли нещо физиологическо време? Никакво физиологическо. Ами няма и да имат. Това са бесове, които ги атакуват. Спрете с тия хомеопатия. Не, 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 не. Не. Водат си децата при хомеопатия. Сега. Карбовски е показал по телевизията нека в камък Родопите, където лекува всички болести. Юлия Земеделска при един камък. Къдена? И хората отиват и получават и царено всякакви болести. Тя е мюсулманка. Нали така? Мюсулманка. Да. И какво казва апостол Павел в първа глава от Римляни? Като повярваха в Бога, не го прославиха като Бог, а несмисленото им сърце се разврати и престанаха да служат на Твореца, а започнаха да служат на творението. И затова Господ Бог ги остави, защо ги остави, защо почнаха да служат на творението, и ги предам на извратен ум. Да не го говорим цялата първа глава, какви всичките тия обратни гелове, всичко това е, защото служат на творение. Защото служат на творение. И тук искам да мъкна малко нещо, защото миналия път Божидар ми зададе въпрос за иконите. Нали иконата е творение. Ще се опитам по един такъв начин. Примерно Божидаре, да не дава Господ, нали? Но да си представим, че доктор Чирков ти е направил операция и ти е присадил ново сърце и ти си жив и здрав. Нали? Ти си жив и здрав. И ти слагаш на доктор Чирков портрета в твоята спалня или в хола и казваш, този човек ми подари ново сърце. Нали? Подари ми ново сърце. Идват хората и казват, той човек ни подари ново сърце. Обаче представи си, че идва доктор Чирков и казваш, доктор Чирков, този портрет ни подари ново сърце. Разбрали ме какво значи? Той, който е на иконата, не самата икона. Тя е сега. Престъпление ли ще бъде, ако ти държиш на доктор Чирков портрета в кола си. Престъпление ли ще бъде? Ма не е престъпление, ти си благодарен. Така Господ ти е дал ново сърце. Ти си бил атеист, безбожник и ти е дал ново сърце. И ти слагаш Господ на стената. И защо се срамуваш от хората? Това е Исус. Кой е това? Ами това е Исус. Ето там. Ето. Ето там. И какво? Неръкотворния образ. Това е неръкотворен. Както и да е. Идват две сестри от Плевен, нали дома вие сте идвали повечето от вас, има една картина Исус Христос в Гецеманската градина и те седат там и гледат картина. Ау, брат Петър, какво е това? Викам, вие не знаете ли?
А те и двамата мъж и жена са художници. Mm-hmm. Ама как може би, брат Петър, това е идол? Какъв идол бе? Вие разбирате ли какво говорите? Вие разбирате ли изобщо какво говорите? Какъв идол? Запомнете го това. Идол е това нещо, което те отдалечава от Бога. А сега вие като гледате неръкотворен образ на Исус или този образ, или там друг образ, или онзи образ, той отдалечава ли ви от Бога? Отблъсква ли ви от Бога? Е, мен ме приближава. Вас не знам какво става. Но мен ме приближава към Бога, като гледам този образ. Спомням си за него. И когато влезеш в един дом, където има образа на Исус, разбира, че това дом са християни. Деква в Египет. Обикаляме по магазините. Влизаш в един магазин и там има една рамка с стихове от Корана. И какво разбираш, че това човек е мусулманин. Влизаш в другия магазин и виждаш, че там има образа на Света Богородица или на Исус Христос, или Света Богородица с младенец. Какъв човек е това продавач? Християнин. Той е мълчалив на изпод. И какво е страшното това, нали, съкъм, иконоборство? Казвам това, защото брат Иван, знаете го, на първия ред седи на Болирана, стана и каза пред цялата църква. Сънувах Света Богородица, облечена в бели дрехи цялата свет. И каза, Иване, ти си хвърлил моя образ и си учил така хората. И си учил така хората. Но аз ти прощавам. И сега ще получиш две мои икони, мои икони, да ги сложиш къщата си. Знаете ли защо? Защото дома му е ад. Нали? Не искал да очисти къща, а дома му е ад. Ще се избия дом. И аз съм свидетел на една галя, тук новия, горения мол, там, по румънското, до румънското посолство, която я мъчат много жестоко такива демони, бесове. Ние сме се молили, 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 обаче не се получава чрез. Правят ми магии. Абе, какви магии ми правят? Магии ми правят, за това е така. И от дума на дума. Абе, ти да не си свалил на икони някъде. О, ми да, вика, нашия пастир, като дойде, ти какво е това, какви сте идоли? И аз събрах, вика, иконите и ги пърлих в столет. И се молиме и нема резултат, и нема, и нема, и нема. Е, добре, бе, вика, Галя, ами, или се мала да ми дадеш сега снимките на баща ти, на майка ти, на сестра ти, аз ги да ги натъсвам и да правя това. Кой иска да кажа? И това ти казвам, това е светотатство, това е кощунство, това не може да се помисли. Това е кощунство да го помислиш това. Да го помислиш. Така че, Божедаре, не се притеснявай. Аз говоря, хората не вярват, но ти говоря една истина. Аз бях отроен и умирах и отидах на небето. Отидах на небето. Излетях от квартал Левски, отидах на една слънчева планета. Не слънчева, а от стъкло, от стъклена планета. Когато се въртеше и всичко падаше в една бездна. И от време на време един човек отиде на небето. Всичко друго падаше. И когато застанах пред тронната зала, Исус Христос стана от трона и каза на Отец и на Святия Дух, той има много хубави картини. Това, което съм изживял, това ви каза. Той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? И тогава отдолу, от поднебесната, дето падаха там тия хората, се чуха страшни крясъци. Нещо като на рок-концерт. Ва, ва, крясъци.
И Святия Дух казва, когато се усъмните в нещо, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Връзката се прекъсва. И аз пожелах да се върна. Нали? И като се връщам, легам си на леглото в кухнята, спех, и чух е тук, от лявата страна, властен глас. Дишай! И аз... Поех въздух, беше юли месец или август, най-големата горещина, защото бех легнал по потник. Целият бех станал като един камък лед. Лед! Бех изтинал. И започнах да си търкам ръцете и така. И си спомних тогава, че имам тая картина Исус Христос в Гециманската градина. А освен това, където съм ходил по чужбина, по това време не можеше да се намери тук честито Рождество Христово и честито Възкресение Христово. И оттам съм си ги купувал такива картички. Честито Рождество, честито Възкресение. И съм си направил един албум от такива картички и съм пращал такива картички на други хора. И ето, че Исус знае, че аз имам много хубави картини. Кои са тия хубави картини? На Божието домочадие. Ето ги тук, тук е това. Е, той има, това е свидетелство на Исус Христос, че аз имам хубави картини. Тая картина, отдавна я купих, когато Леля ми се разболе на село. И когато идваха там на село при нея, аз наблюдавах хората, нали, идва там председател на кооперацията, един приемчик, и като застане на вратата и каже така. Защо? Какво се плаши? Тя е на стената, няма нищо да може. Ама духът в него мърда, веднага нещо става. И още един пример. Молиме се за един доктор, обади се една жена, тя е работила 6 септември, ме познава много добре, и аз съм работил 6 септември и каза, брат Петре, мъжът ми е болен от рак, той е доктор по професия, ще дойдеш ти да се молиме у нас. Живееха на алея Яворов. Така, от другата страна, срещу гората. Отивам аз на стената, Господ Исус Христос, нали, срещу на леглото, над леглото на доктор. Молиме се за доктора и доктора много се подобри. Обаче след един месец той се влуши. Отиваме ние с брат Томи, втори път, пак се подобри. После пак се влуши. И аз му казвам, Томи, а да отидем един ден? Просто се усъмних нещо, защото Господ ме кара да го направя, без да предупреждаваме тия хора. Да влезнем, без да ги предупреждаме. Влизаме вътре, отиваме при доктора, иконата я няма. Майката казва, ами той се влуши. Абе, викам, тук имаше една икона на леглото на доктора. И тя отвори един шкаф, ами ето я тук. Ами защо е тук, какво прави шкаф? Ами идват му колеги, вика, от болницата, и неудобно, вика, тия колеги може да му се, да се предизвикат. Да се подиграят, вика, на Исус Христос и така да пострадат. Ама как ще се подиграят, бе? Вие се срамувате от Тоя, който изцарява сина ти, бе. Майката. Вие се срамувате. Защо се срамувате? И какво казва Господ Исус Христос? Какво казва? Който се засрами от името ми, аз ще се засрамя от него и няма да го изповядвам пред Божиите ангели и пред вашия небесен Отец. Който се засрами, не се срамувайте. Казвам ви, пред Бога ви говоря с Томи, тръгнахме с Томи по тия села тук около Елин Пелин. Масово хората са разболени вярващи. Събират ги там от православната църква, идва пастир от Божия църква, отиват, събират се в домовете, почват да се молят за новорождени и първата им работа и свърлете иконите. И свърлете иконите. Пърлайте ги бъващ туалет. И тия хора са болни. И ние като отидем, първата ни работа е с Томи и ги питам. И свърлихте ли икони? И свърлим, ай за вас сте болни.
Ама как? Ема какви идоли са това, бе? Това са образи на Божието домочади. Но, писано е, вика, не си прави никакъв образ, никакво изображение. Така е. Така е в закон. На Новия Завет има образ. И този образ се казва. А Господ Исус Христос е образ на невидимия Бог. Вече в Новия Завет има образ. И Исус е такъв образ. Затова оставете се от това иконоборство. Не му угодно. Аз знам, Боледар, ти си слушал на други места, където се казали, о, това е идол. Идол е, което запомнете го, което ви отдалечава от Бога. Сега ще ви отдалечи от Бога това камък, ако отидете в Родопите и си въобразявате, че камъка, камъкче изцели. Баба Кадъна да се моли на камъка. Да получи и подобрение, но след това ще удари още по-силно. Ели, отиваш в Черпан. До Черпан се говори за една пирамидална вода. Една пирамида паднала от не знам кое слънце. И паднала там до Черпан, с острото надолу. И там избрала вода. И тая пирамидална вода лекува абсолютно всички болести. И аз им казвам, добре бе, братя, дайте да затворим Пирогов, там болници, всички болници в България. И целият народ да отиде там на пирамидалната вода. Ма вие вярвате ли го това? И дама, идете да видите каква опашка. Идете в Родопите да видите каква опашка от народа. Камъка, камъче, камък изцелим. Как ще изцелим камък? И ето това се смениха. Измениха. Обаче, лъжа е това, което говорят евангелските проповедници, че православните се молят на иконите. Това не е вярно. Аз не съм чул някой православен да каже, икона, моля те да ме изцелиш. Има ли? Може ли тук в 31 глава на Изход? Кажи. Пак говори Господ на Моисея, казвайки, виж, аз повиках на име Веселеидла, сина на Ория, Оровия син, от Юдовото племе. И изпълни го с Божия дух в мъдрост, в разум, в знание и в всякакво изкуство, за да изобразява художествени изделия, да работи злато, сребро и мед, и да изсича камъни и така нататък. Бог дава мъдрост да се прави. Знание да се, да. Нещо да се прави. Но има нещо друго. Но обличаме се вече, но разбора се брат Петър Богов. Полен от ръг. Здрав Катонева, ние се молиме, тя беше на средата на църквата, стана и каза, брат Петре, чух глас в момента, когато се молиме за изцелението на Здрав Катонева. Петър Веле, утре, да застане 5 часа на молитва и ще му бъде казано, защо Петър Богов е болен. И аз на другия ден заставам 5 часа на молитва. И слушам на колене си. Грехът на Петър Борнов е като греха на Георги Бакал. Повтарям дума по дума. Те са се присмивали, подигравали са се и са хулели богослуженията в православните църкви. Кажи му, отивам аз го казвам църквата, сестра Здравка е пак там. И казва, пак ми се казва в момента. Петър Велев да вземе двама свидетели, и да отиде и да му каже това, което му е казал. Пред двама свидетели. Не знам защо. Бог си знае защо. Но в това време сестра Здравка покойната каза, и аз имам нещо, мога ли аз да дойда? И ние отидахме с брат Димитър Количев и Христо Петров и казвам, Здравки, заповядай. И той седи там с една на лифто. Викам, брат Петър, това и това ми се казва, така и така и така. Вярно е. Вярно. Ама защо хули, бе? Нали, Исус е навсякъде, във всяко място, където са брани двама и трима, Исус е там. Какво стана православното име? Да? Чете се Евангелие, чете се Божие Слово, прославя се Бога,
Хвали се Бога. Тия песнопения, плесва Александър Невски, чуй какъв чудесен хор има. Прославят Бога. Как може това нещо да го хвалиш? Не, аз това, дето младиците си слагат разни килимяпки, разни вика такива корони. Апостолите не са слагали корони. Ама викам тия корони, Бог заповяда на Моисей. Да се изработат. Как да се изработат и да се сложат на главата на Арон? И той е свещеник. И те са направени по този образец. И ти хвалиш сега това, което Бог казал на Моисей. Ама апостолите не са носили корона. Ама виж кога, апостолите не са свещеници, те са апостоли. Те са апостоли. Ама апостол Петър казва, вие сте свещеници. Ама вие ще сте свещеници, Бога Господ. Да, не сте, сега като сте пълни с грехове, какви свещеници. И тогава, сестра Здравка казва, брат Петре, и аз ми си казал за тебе, ти си учил, проповядвал си и учил хората да не почитат света Богородица. И той казва, ами няма, ами тя не е спасителка. И тогава Димитър Колича му казва, брат Петре, какво говориш бе? Но тя не е спасителка, но е родила спасителя. Може ли да говорим против тая, която е родила спасителя? Е така си останам и иска да се покая и след два дена си дни. Петър Борн проповядваше със сила, моли се за изцеление на болни, затова внимайте какво говорите и какво слушате. Не ги слушайте тие, които ви кажа пърнете и ковите. Не ги слушайте. Защо? Защото Исус казва. Нали те взимат за едни богчета там, богове, нали, че Бог не живее в ръкотворни храмове, защото имало храмове в Атина и казал там, които са се продавали. Ама тия храмове са били на Юпитър, на Венера, на Сатурн, не са били храмове, такива храмове. Защото Бог обитава Божия храм. Това го казва Исус Христос. И го казвам аз. Той казва, когато ги обвинава фарисеите, ако се закълнеш в златото, задължаваш. Ако е в жертвеника, не. Ако се задължаваш в храма, не се задължаваш. Ако се закълнеш в златото на храма, задължаваш. И той лицемери и ги знаете за какво става проблем. И казва, който се закълне в храма, кълне се в храма и във всичко, което има. Във всичко, което е в храма. Защото всичко в храма се освещава от тоня, който го обитава. Това го казва Исус Христос. Не може Бог да обитава Александър Невски. Не може, може. Бог обитава и това място. На всяко място. Където събира. На всяко място. Казвам ви. И в евангелски църкви. Внимайте, защото пак взимат някой другата страна. Аз съм сънувал сън, че на Бачо Киро стои един звърт ангел. На доктор Лон стоят ангели. Пред Александър Невски стоят ангели. И един много голям херовин с крила на стълбите над Александър Невски. А, това са идоли. Никакви идоли. Не си давате сметка какво говорите. На всяко място, където са събрани, сега онзи ден там нали, имах един сън, излизам, не знам дали беше от Болена Ливада и двама войници стоят. Войници, аз знам, че са ангели. Сега не ги видях като ангели, но тия двамата войници ми отдадох чест. И аз излизам, те ме поздравя. Това са ангели, които стоят на вратата. И като ходиш или викаш там, това е капище, ами после се пищиш, защото разгневяваш болните ангели. Това е отклонение в другата страна на гордостта. Това е по-гордост. Сега аз ви казах, че сънувах сън, че работиме нещо и идва там един мъж и казва, ти защо не си отишъл в университет да си вземеш изпит? Викам, аз не съм студент да вземам изпит.
Абе, отивай в университета да си вземеш изпита. Аз не съм студент, какви изпити. Обаче научих, че там има някакви, брат Тодор ще обясни, какви са събрания от различни деноминации, нали, за да може нещо да стане, да се обединят християните. Нема да се обединят. Това е само отчитане на дейност. Нали. Ние ходихме там, Калин Михайлов говори нещо за... Но говорят не така. Но трябваше да отиде. Трябваше, защото аз бех си намислял какво да им кажа. Католици, обичате ли протестанти? Те не се обичате ли протестанти и обичате ли православни? Православни и обичате ли протестантите и католиците? И сектанти, или са сектанти? Много хубава такова. Беседа имаше в неделя. Неделя, един свещеник говори и казва, всяка деноминация, всяка църква, която се капсулова, става секта. Православна ли, католическа ли, протестантска, капсулова ли се, тя става секта. Защото няма общение. Не може. Отрязваш една ръка и я слагаш некъде и я пазиш. Тя не е вече в тялото. Която ще да, ето свещеник го казва. Щом не общуваме с другите, а ни е страх от тях, или ги хулиме, как ще хулиш Христовото тяло? Сега хулиме католиците и онзи ден вчера е. Не знам дали сте гледали, аз не съм гледал по телевизията, но чух по радиото. В Португалия канонизират трите овчарчета, на които се явила Света Богородица. И не пророкувала за събитията, които ще станат пред Втората световна война. И всичко, което тия овчарчета казали, се изпълнят. И папата отиде там да ги канонизират. И на тази канонизация са присъствали 1 милион поклонници. И ние казваме, тия католиците не са християни. Еми те не са, ама отвърляш 1 милион твои брати и сестри. И се изолираш. И се капсуловаш и загиваш. Загива. Какво да кажа на тия братя и сестри? Обичате ли протестанти? Братя на православни, обичате ли протестанти и сектанти? Обичате ли ги да лъжите? Защото Исус казва, обичате враговете си. Ако дори протестантите са врагове на православните, обичате ли? Ако православните са врагове на протестантите, протестанти, обичате ли? Ма те не са пълната истина, а не се знае кой е пълната истина. Нали казахме за монсеньор Фройко, аз му казвам, не мога да се моля за тебе, защото е писано по-малки се благославят по-големи. Той е епископ, той е коленичал пред мен. Искам да се помоля и плод на кръка. Викам, не мога да се моля, ти си епископ, аз съм мирянин. Не се знае кой е по-голем, кой е по-малък. Бог знае. Той е човек, епископ се смири и коленичи. Пред мен е един грешник. А ние казваме, те не са в истината, бе, те католиците не са в истината. Не какво ние мислим за тях, а какво Бог ще помисли за тях. И коя жена от вас може да се сравни с Майка Тереза, да речем. Ай, може ли се сърви? Отива при някои болници, гриви за него, докато този човек си премина. Моли се, къпе го, храни го, докато си. Отива при друг. Търсят е там журналисти. Имам работа. Имам работа. Е, подигравате журналисти. Е, аз да не съм Майка Тереза. Аз да не съм. Ама, аз вярвам, че тя свети в небеса. Това е. Дали е католичка? Казвам това от първо убеждение. Сестра Костадинка Панова беше дяконица в методистката църква. Протестантна църква. Когато тя почина, отнетя в небето с бели дрехи. Видяха в сън. Пастирите стояха на площада на авиация. И тя беше между нас. И изведнъж цялата блесна в бели дрехи. Отнетя горе в небето. Зад един облак изгледнаха две монахини, католически, така я не махат,
и я скрих. И един от братята, да го кажа ли не знам, председател на 50-тия съюз, каза: братя, едва ли ние ще отидеме там, където отиде и страшно сладим. Ама аз съм го служил, като той е кълвел, там и е капал. И е наранял. Едва ли ще отидеме, евангелска християнка. Тя се е обрекла да служи на Бога, мъж не познава, не се е женил, не е искал. Отисна в Америка да следва училище за дякониси, се върна и на мене ми казва: отидех в петицата с една до нея си страшно стани или какво става? Брат Петре, 70% от студентите в този колеж в Америка не вярват, че Исус е възкръснал. Каква работа има там? Не вярват, че е възкръснал. Какво да правят там? Георги Тодоров от 50-та църква, когато го ликвидираха, от затвора го изнесох умрал, аз чул глас: Георги Тодоров, отиде в небето, и го посрещнаха ангелите с арфи. Посрещнаха. Той е 50-та християн. Сигурен съм за един монах, отец Козма, че и той е там. Защото днеска ме питаше брат Димчо: срещнал ли си друг такъв като него? Отиват потрошника, керамидите и това стъклата на църквата на манастирчето. Аз бех бригадир там в Нови Искър, строихме циментов завод, но не съм ходил с тях. И те идват и викат: майсторе, абе, ходихме на манастира и калугера, вика, ни покани утре на печено агне. Те в събота се ходиха. А викам: ще отидем, защото ни показал човек, ни поканил. Отиваме ние там, наистина печено агне. Обаче първо ми вкара в църквата и един от моите там работници, Лос Панчо, започва да пее там на клива. Той е бил певец. Неговата история е много голема, бил и в чуждестранния легион и така нататък. Обаче са отишли предния ден пияни и са хвърляли, са потрошили керамидите и стъклата на манастир. Гледал ги е свещеник, това момаха, гледал ги е спокойно там на една пейка и накрая им казал: момчета, заповядайте утре на печено агне. И те са: ще отидем или отиваме? Отиваме, ама аз не знам тази история. Едно купченце до вратата на църквата, керевиди и стъкла. Седнахме ние на масата след службата, нали? Наседахме на масата, обаче моите колеги се гледат там в купче. И той ги прегърна и каза: а, това ли? Купчета, аз знам, че лукавия ви подбуди с нощи. Аз съм много грешен и лош човек. Обаче ми прощава. Щом аз и лошия човек ми прощава, сигурен съм, че и вие. Ако си поискате от Бога, прошка, Бог ще ви прости. Ама моля ви се прости, ама ние бе пияни, ама не знам какво. Прощаваме ви, прощаваме. Ама поискате прошка и от Бога. Печено агне беше с макарони. Никога не съм дал печено агне с макарони, но съм го запомнял. Е, Динчо ме пита: друг случай имаш ли такъв некой? Такъв случай няма. Един ден говореше един пастир смирение, против православните и до мене стоеше Христо Власев, и ето ти го знаеш, и здрави. И той вика: искаш ли да именно чупиме стъклата, вика, да видим дали ще ни покани на печено агне. Вика: интересен кръг. Дали ще ни покани? Той вика: о, веднага ще издикне, вика, милицията да не арестува. Това е християнство. Една сестра е казала, Димчо ми разказва това случай в горницата, в това. Некъв човек пътувал в рейса и: али си иде, бе, кво се моташ, бе? Обаче човека бил немощен, не може да слезе, и отзад едни като го изрите, може паднал от банкова отрежда.
Обаче той си изтупал така. Нито го погледнал и си тръгнал. И тая сестра чула глас. Такива християни са ми обърли. Да не отвръщат на злото със зло. Ние ще го направим. Що ме бодаме, как си не бе? Бенага, бе, мой да го набием. Не отговаряй на злото със зло. Ако ти ударят един шамар, обърни другия. И аз казвам това и свършвам. Един ден се моля и казвам, Господи, не мога сега това, ще ти изпълна всичко друго, обаче ако някой му дари един песник от тази страна, не знам, няма да мога да се въздържа. Няма да мога да издържа, да се обърна. И носа две, бех у сестра Вески, носа две чанти с книги. Там беха напечатали по пътя към Исуса, Жоро беше печатил от първите. И ги носа така. И идват два-трима младежи, един като се извърши, ама аз не виждам, гледам да не се спана. Като ме друса тук и стои и ме гледа. И аз викам. А аз го казах, че няма да мога да го направя. И държа торбите, викам. Момче, аз съм християнин, може да му удариш от другата страна. И той засегна и ръката му е такава. И гледа оплашен и побегна надолу и си отиде. Не ме удари втори път. Ангелът го е спрял. Ама това иска Господ. Къде сме, братя и сестри? Какви християни сме? Къде сме в изпълнението на Божите заповеди? Ама елементарните заповеди. Не големи да ставаме богослови, не знам какви да се говорят, велики работи. Те са елементарни работи, те, които Господ казва. Това, което не иска за тебе да правят, не го прави ти. Това, което иска за другите, прави го на другите. Прави го на другите. Искаш ли да ти помогне комшията или някой, когато имаш проблем? Искаш. Ама когато он има проблем и той те търси да му помогне, ами и да му помогне. Това е християнството. Да се чувстваме като брати и сестри. Добре, предлагам само тази жена, Мария се казва, която е започнала да припада, но аз ви казвам, не мога да се моля за нея. Нека се молиме Господ да открие каква е причина. Защо ми забранява да се моля за нея? Сега има хора, за които ми е забранено да се моля. Али Господ ме е предупредил и няма да ме чуе. Ако реша да се моля, веднага да хваща за гушите тук. И не мога да говоря. Тия хора са пранк масони. Това съм чул, приятели. Не се моли за пранк масони, защото са виновни за проливането на реки от човешка кръв. И ние бехме с брат Димчо, един Бойко каза, че е масон. Втора степен, нали, малък, нали, втора степен. И тогава аз му казвам, няма да стане. Няма да стане ме за жена му е парализиран. Бог ме е предупредил. Извикаха ме двама оперни певци, мъже оперен певец и жената оперен певец, 16 годишен младеж, болен от рак на гръбна, 600 човеки. И когато отидах при тях, чух масони, няма да видиш. Те дойдоха на Първа Евангелска, молихме се, там се моли църквата, нали? И една сестра дойде при мен и вика, брат Петре, имам откровение за това момче, може да ти го кажа, кази се, но настърни ела, да не чуят родители. Отивам настърни и казвам, брат Петре, Святия Дух казва, това момче няма да бъде църква, никой знам. Знам, разбирате ли, ако има такива между нас, бягайте от масонски полуши. Спасявайте. Виновни за проливане на реки от човешка кръв. Да не се чуди. Добре. Казвайте нужди. Теди, как си? Котарака, имам един котарак, ти го познаваш, ама прави флик плаците, на предно салто, задно салто. Един конец съм намерил такъв и като го под мама така и като го дърпна, ама изведнъж го върна назад и той назад. Хоп!
И вчера панах по гръб. Чували сте, че котка побъдна? Направо се пилснах по гръб. Пипнах му, после гръбнаха, викам, бе, каква котка си ти, бе, не знаеш ли, че котка по гръб не пада, бе? Има коремче, то е. А? Има коремче. Обаче много ме тормози, милия. Цяло да не спи и нощно време почва да брат Петре, да, искаме да благодарим на Бога, защото църквата се моли да го приема в детска градина и го приеха там, където... Слава на Бога! А, виждате, ето. Молите се, Господ действа. Господ действа. Имаше много желаещи, но... Кажи, сестра. Аз поставям мъж на дъна, сестра Краси. Дата си постъпва в болница и дата ти изписа без да изцелен. Говорихме си операция на стомашна херния, ослабена лъж, която не е в нейната болница, защото е много скъпа. Не може и по определен начин да се направи операцията. Сега е вкъщи малко да се така успокои, защото е притеснена. Нека да вземем нуждата на тази сестра Краси. На Краси от Левски. Красимира. Левски, го. Да. Тя е самичка миличката там, да се молим и за тази. Много да се молим. Да? Много се молете в лично. Тя е самотна жена. Самотна женица. Ето такива има служба. И от помощ и така. Запрати от... Не знаеш. А имаш ли промоция за каже, да? Добре. Ами ако не има, а, кажи. За повече разбирателство между тях. За сина ти. И за сина ми, и за дъщеря ми. Карат се, пошляпват се. А, двамата е ли? И двамата, да, между тях. О, и на дъщеря ми, и на сина ми. Да. Ама да нема някой да ги довива. Да ги настройва. А, не. Те сами си... Постоянно нещо се... Може би дявола ги настройва. А, да. А, да. Но внимавайте, страшно е това. Нали, писанието казва, седем неща мрази Господ и едно от тия седем неща е. Човек, който настройва брат против сестра или сестра против сестра или брат против брат. Това Господ го мрази. Когато се карат двама братя, постарайте се да им кажете и на един, и на другия да се опомнат, да свестат, да се... А не отидете при един, сестра ти е така, брат ти е така, това брат е така. Защото е страшно. Господ иска брат и брат, сестра и сестра, брат и сестра да живеят в мир, да си помагат. Това е Божията воля. Обаче ние знаем, ето сега има, нали, един брат, Мирички, от Горна Оряховица, нека ме чуе. Поважна ми се на Димче и на други и постоянно се оплаква от брати. Но той ти е брат, бе, Сашо. Разберете се, аз не съм нито адвокат, нито съдя, не мога да направя нищо. Разберете се, вие сте братя, бе. Не се настройвате един срещу друг. Добре, друг брат Христо. Брат Петре, аз не мога да те задължавам да се молиш и не те задължавам да се молиш. Само ние знаем, че където двама или трима събрани, Господ е тук. Представям нуждата на българския народ. Това не е голяма приказка. На основание 1 Тимотея 2 глава. Господ е избрал властниците и ги поставил, как се помни до този момент. Но влезох в интернет и видях, че в правната комисия народното събрание и тие, които са там енергетици, са старите хора. Значи те си по стари начин разсъждават, Господ да ги вразуми, да разберат, че Той ми дал властта и да мислят за целомасите. Моите нужди, Господ ги знае. Да, брат Христо, не искам да връщам към тия неща, но вчера ми казаха, че едно семейство, там до Петеки в Шета живеят, не са си плащали парното 10 години. И са натрупали около 10 000 и колко са били. И са дали апартамента под найем и са заминали за чужбина. И сега ми е дошло съобщение, че трябва да платят 20 000.
И всичките тия, и са ходили, съдили са и топлификация е спечелил дело. И те какво ще правят сега с тия 20 000? Не са плащали 10 000 ни вода, ни ток, нищо, а са ползвали. А тока не мога да се оплаща. Това са наематели. Ами 20 000, казаха 20 000 си го съдили. 10 000 лихви. Разчитали са на давност. Разчитали са на 3 годишната давност, че като мина 3 години не си плащал и ти са прощават. А, дете, ти прощават. На 3 години ти прощават. На 3 години ти прощават. Петре, аз не говоря за пари. Говоря за правдата Божия и неговата милост. Нашите закони, които от 27 години имат и данни в интернет, че нашите закони са направени така, че извадена думата правда, справедливост и обслужват власт имащите сили, силни, а сиромасите са тъпкани. Затова те носят отговорност тия хора. И мен ме е страх, както те ти дадено, какво ще правят утре, като ги на съда ги повикат. Ти, там, ковеше законите, съобразили ги с вечния закон? Не съм. Поръвам си отговорността. Затова ти казва, че трябва да се молим за тях. И словото казва. Молете се ти, човек, молчи, молете се. За цари, които са високо поставени. Аз представям пред небето и никой не дължава да се моля. Ако желаеш, моли се. А, ви сега, брат, какво да се молим? Това, което става в България, се знае, че... За Божията правда и милост. Ами, значи Бог да ги махне от там и да сложи правда. Не може Господ да ги махне. Той ги е поставил да се молим да ги търпим. А, дали ги е поставил правда? Като да се може да ги махне и половина да комунистите, как ще ги махне? Как ще ги махне? Не, не, вижте сега, пак тръгнахме по светския дух. Да. Ще се молим да защитим. Трябва да се молиме за президента, трябва да се молим за министър-председателя. Трябва, и страми ще ви каже в как евреите говорят от техния министър-председател. Хвалил Бог, обичат си министър-председател. Ама и той ги обича. Нали? А вие вика това, Бойко, що не го обичате? Обичате ли го Бойко? А кого да го обичате, Бойко? Ама обичайте го и тогава нещата ще тръгнат. Ако се обичате, министър-председател. Нека Бойко да отида да управлява малко Израел и да ги питам дали ще го обичат това. А, не знам какво ще го направи. Да се молим за Теодора и Лиана, които работят в чужбина. Едната е дъщеря ми, нали? Да. Това е за защита... Теодора и Лиана, да. За защита от нападения духовни, за привличане към Господ по-близо. Добре, в чужбина ще бъде за едно детето, което е правнуче на наша първа братовчетка, е фрусина тази. Внучката било нещо много тежко болно, изринало се, знам какво е Господа провисли това детенце. Но най-вече за братовчетка да я привлече към себе си, да я готне, да се обърне, защото страшно е без Бога. Ние се молим за нашите родини, дай Боже Господ. За женещата, да зачачаме внучите. А за моята приятелка има ли ще трябва да се молим? Да. Моята приятелка, която... която вчера покули Бог. Тя има... нали, наранено е сърцето, защото детето ѝ умря на 22 години. Млад мъж, хубав, току-що завършил, треньор. По плуване влезе в басейна и не излезе от басейна. И никой не разбра защо умря. И тя мисли, че Бог е виновен, че Бог ѝ го е взел. И така е настроена, много, много зле е настроена. И понеже нейният брат в момента е болен, много тежко болен, с метастази по всички органи и го чакат да умре. А този, нали, с него също сме играли едно време. И аз отидох много така настроена, много възторжена. Да го помогнеш. Да, да. Бяхме помазали кърпичка в църквата, носех за нея и за още една наша приятелка Нов Завет. И много така въодушевена. И понеже се молих за Божидар,
И тя каза, аз отивам при него, той беше седнал, а той е в едно такова състояние, ни чува и ни види, от време на време погледа се изяснява. Но когато вчера отишла, той бил седнал и казва, сега ще гледам по телевизията волейболен матч някакъв си. Аз казах, ето това е отговор на молитвата. И като скочи и оттам нататък не искам да приказвам. И много лоши думи за Бог изречени. Ами това, което може да си кажеш, Господи, прости им, не знам какво правят. Да. Не знай какво говори. Просто Бог да е до космос, защото... Ако боли Бога, няма да стане. Бог поругав не бива. Да. Ще се изпълни Словото Божие. Ние не можем да променим Словото. Да. Бог поругав не бива. Аз съм свидетел на такива хора, една сестра ми, това Любен. Да псува Бога, и сина му загиби и той загиби. Мой колега, Костадин Коцев сега, напсува Бога, отиде командировка и го докара комара. Бог поругаем не бива. Ние трябва да предупреждаваме. Бог не се церемони с човечетата, нали те си един човек, а бе, какви човечета? Бе, какви се ние пред Бога сме като мръпки, даже не сме като мръпки. И ще хвалиш Бога и ще искаш, кой си, какъв си. Ще кулиш Творец. Еми, затова Бог и Шамароса. Прости, защото не знае какво говори. Много бях огорчен, истината е... Сега ние можем да се молим за брати, защото е в покаяно състояние, задължени сме, защото брат Христо често цитира, да се молим за всички човеки. Значи и за Божидар. Кажи Божидар. Искам... Но не е това Божидар, това е... Искам да се покая, защото като малък, много мръсни песнички съм пял. Ага, да. И против Бога гнусни песни. Гнусни песни. И сега искам публично да се покажа за това нещо, защото съм сигурен, че това... За съжаление, нещо... децата се учат едни от други. Още манички се учат да псуват едни от други и се правят на герои. Ще се молим за те, вярвай, Господ ще даде ново сърце, нещата се променят. Амин, амин, амин. Добре, някой друг, я се лети ли ще изтърваме? Кажи там. Между друг трябва ми спит да съм малко по-спокоен, че съм много нервна. Та е стабилна, да оплувава на Господ. Да оплувава на Господ утре. Като има изпитание. Изпитание. Изпитание, да. Да се молим за брат Павел и сестра Теодора. И за всички нас, да се изправим. Да, Мария, виждаме едно море, хората са толкова съжалени, колела, видела, да се съжалело. Еми, може тя да изявил артилерист и да е убивал. Забела те. Господи, ето, напред на времето, ние вярваме, че ти си посред нас, това, което си говорим, поделяме. Божието Слово казва, че се пише книга за тия наши разсъждения и затова трябва да внимаваме това, което говориме. Дали го говориме само за да се похвалим или го изпълняваме на дело. Но ние без тебе нищо не можем да сторим. Затова те молиме, ние желаеме, имаме желание да изпълняваме Словото ти. Нашето желание е ти да живееш в нашето щастие, ние да бъдем ръководени директно от теб. Защото страшно и чудно е, когато ти ни ръководиш, тогава е пълнота от радост. Затова те молим и сега да ни посетиш от глава на глава, от сърце на сърце, да и ни изпълниш присъствието си и нека твоята сила да мине от темето ми, главите ни до петите ни. И каквато болка и страдание има, изцери и премахни от телата и душите. Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, ако има някой между нас, който е свързан с някаква демонична връзка, с окултни престъпления и грехове, ние те молим да изгориш тези окултни връзки. Амин. И твоите деца да бъдат съвършено свободни, да разчупиш всяки окови, всякакви вериги и твоите деца да бъдат пуснати на свобода. Молиме ти за тази жена Мария, Господи, не знам защо ми спираш молитвата, не мога дори да
и говоря по мирния договор, молиме те да откриеш причината, да откриеш крепостта, зад която се е скрил болестният дух. Молим те да откриеш истината, да ни дадеш сили да изповяда греховете си и да се покае, за да бъде спасена тя и душата й. Тя има две хубави момченца. Ние те молиме тази майка да я върне в живота, да отгледа дечицата си и да ги възпита във вяра. Молиме те, Господи, сега за сестра Мария Штурм в Германия, в Хамбург. Това детенце, което сега се е родило, това пиленце, да стане християнче. Амин. Да стане майка и да създаде семейства и да ражда християнче. Амин. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за сестра Елия и цари съвършено ще твои на тези. Радваме се, че Теодор вече е в Теска градина. Молиме те, Господи, за Кристиан и сестра му да не се карат. Господи, говори на един и на другия да се опомнат, да се свестат и да си помагат и да се обичат, а не да се налагат един на друг. И да мислят, че той е по-добър от онзи, а да си отстъпват, защото ако не се, не се обичат, каква полза от добрината им. Ние те молим за тези две жени, за които спомена брат Тодор Патриков, за дъщеря му и нейната приятелка в чужбина. Пази ги от всяко зло, помагай и те молим за всички наши близки родини, които са в чужбина. Господи, помилвай ги, пази ги, ръководи ги, бъди с тях. Молим те, Господи, за ония, които ги няма между нас, но са болни. Сега те молим за страх, Красимира, Господи, трябвало и да направят операция вътрешна някаква херния, която много скъпа. Господи, не знаем защо стана така в България, че са толкова скъпи обслужванията медицинските и дали това не е грабителство. Ти знаеш, Господи, но ние знаем, че ти си универсален лекар и можеш да направиш тази херния да зарасне. Ето, Мариан твърди, че 15 сантиметра дълбока рана се е изпълнила с плът и тя продължава да зараства нагоре. Ние те молим, Мариан, ако и цариш съвършено. Молиме те за сестра Иванка и сестра Йорданка от Гърция, да ги помолиш да укрепи здравето и силите им и за Йованка от Сърбия. Ние чухме, че има малко подобрение или повече подобрение, не знаем за Йованка. Тя също има две хубави момченца, Господи, тази майка я изцери. Мамри този демон на мултипна склероза да напусне ръцете и краката и тялото и говора и тя да бъде съвършено здрава. Молим ти също за брат Йордан, който има подобни проблеми и причини, и цари ръката му, и цари ръцете му, краката му, говора му. Господи, пази го от всяко зло. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за всички наши роднини и близки от дух и по плът. Молиме те за Красимир, брат Димчо и цари. Господи, брат му Красимир, и го пази от лоши приятели и от лоши влияние на тия, които са около него. Благослови, Господи, и тази жена, с която помилва я, знам, че след като хули името ти и ругай, няма как да бъде благословена, но я смири, да се опомни, да се свести, ето тя е загубила сина си. Но смири се над брат и Божидар и укрепи здравето и силите му. Амин. На сестра Бойка и дай мъдрост да не произнася името Божие пред тая жена, която е богохулница, за да не се хули повече Божието име. Благослови, Господи, Твоите чеда, Твоя народ, сега те молим, души святи, със силата на изцелението мири, от глава на глава,
от сърце на сърце, или пред цялото ни тяло и цели всичките ни болки и страдания. Благослови домовете ни, освети домовете ни, очисти домовете ни, Господи, и ни изобличавай и ни помагай всичко това, което не ти угодно да бъде изхвърлено от нашите домове. Чуй молитвата на брат Христо, Господи, за добри законодатели, и не само законодателни, но и изпълнители на законите. Амин. Да бъдат, за да има правда, защото това е по Твоята воля. Ти желаеш в държавата да има правда, справедливост, мир, разбирателство. А там, където няма правда, където се върши беззаконие, където управниците стават грабители, където свещениците служат за пари, където пророци пророкуват лъжи и замазват греха с кал, там си ни предупредил, че ще има жестоки наказания и ще обърнеш празниците ни ни на тъгуване. Да не бъде това повече в България. Много пъти в България празниците бяха превърнати в тъгуване. Повече да не бъде смирисан от България. Господи, молим се за тия, които са с малки заплати, сиромаси, с малки пенсии, с малки социални грижи. Смили се за тях и помилвай ги. Сега те молим за сестра Султанка, която е на около 60 години, не е имала. Работила е малко, гледала е деца, гледала е добитък, занимавала се и с други неща, мъжа и бивш летец от гражданска авиация, имали са достатъчно средства и сега, когато са над 60 години, той решава да се развежда. А ние знаем, че ти си казал, мразя напусничество. Затова нейният мъж го притисни до стената и го изобличи. И ако има там някаква мандьосница или съблазнителка, разкрия я, и домицията, която се вмъква в това семейство и защити и запази това християнско семейство. Господи, милост за тия християнски семейства. Милост, Господи, и за тия, които желаят да имат семейства, благослови ги, помилвай ги, да намерят своите другари и, другарки, да създадат християнски семейства. А те са много около нас. Ето вчера ги видях около десетина вече на възраст, здрави жени, които не са женени. Моля те да промислиш за тях. Те може би искат, но не намират подходящи вярващи мъже. Моля те, Господи, ти промислиш за тях. Благослови ги и помилвай ги. Молим те, Господи, за ония, които минават през изпитания. Сили им давай, на Тебе да уповат, на Тебе да разчитат. Господи, помилвай ги. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен Бог.
истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в друга сега Господа живоборящия който от Отца изхожда Комуто се покланяме и го славиме на рамо с Отца и Сина и Който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот ако има някакво откровение, добре. Там в началото на молитвата, като се молеше за нас, да ни изпълва с сила, да вършим не само да говорим, но да изпълняваме Словото ми. И така ми даде този стих. Без мен нищо не може да сторите. Какво точно, как не може? Еми не можем. Той каза една вод. Без мен нищо не може да сторите. За тази жена Мария. Да. Виждам едно животно така, ама виждам у главата тялото и не мога да рече, какво е чувам? Глигам. Глигам. Дива свиня. Така виждам муцуното му, даже тук трябва да има такова. Това е и мръсно, и хищно, и лошо. Ами прасета в хола има една книга. И ти се моли там, не знам за коя жена там, защо остава България така там, защо е скъпото. Но и тогава си спомних, нали, това сега по памет, че преди време се каза. България, правото стана право на силния. Затова няма правосъдие. Скоро Господ Исус Христос ще се намеси. Понеже Неговото право е право на правдата, Бог е всемогъщ и непобедим, тежко е горко, на който воюва срещу Него. Да се намеси, но ние виждаме, че целият свят се обърква и наближава нещо. Еми той казал, кога окончателно ще се намеси. Нали знаеш, че болниците са търговски дружества, защо е такъв? Услови светските работи, вече. Услови ти работи. Услови сега, като кажа нещо за управниците, веднага света влиза вътре. Пише в първото молитва и втора глава. Молете за всички човеци, царей, които са високо поставени, за да поминем тих и спокоен живот, пълно и честно и сериозно. Това е Слово Божие и нищо повече не казвам. Просто той представ... говори за болниците. И за болници. Ама вече, нека той да каже, брат Христо, ти сега... Всички болници са търговски дружества. Да, ама, това ще го кажа вън, тук се говори Слово Божие. Къде по-натам, брат? За султан, аз ще да те питам, добре, че ти ми каза, това преди години, когато събирахме при тебе, брат Петър, тази жена и два там. Тя да. Беше много натоварена, само това си спомня. Тя беше много ладана. Направо ти по-добре знаеш и се молитва, не знам, че Господ се прослави в този. Даже и мъжа има и два, и той говореше как е бил не, пилот и как е оцелял просто. Карал е някакъв голем американски самолет в Ирак, да. Поднаем и по чудо останал жив. Защото вторият му пилот там, който е бил руснак, вертолетчик, това е, само помна, и че това се место, той е искал час по-скоро да се махне там, да си вземат някъде стопанство, в, как са си взели там. И се мислите, Господ ми изпълнил, ама е сега... Това е правило да сложи в Иран, и беше в Иран там. Сега, тази жена беше обладана.
И тя дойде долу. И сега ръби пилот от гражданска авиация. И нощно време не може да спи. Нападат ме бесове. Аз почвам да креща. Караме по болници, занимават се с мен. Никъде не има освобождение. Борих ми се, консултантка се оправи. Оправи се, тръгнаха нещата. Деца, внуци, не знам какви, тя занимава с тях. Той се интересуваше, идваше на дружба от време на време. Поиска ми, нали бяха партили 7 покани за Берихин в Марсилия. И аз питах, има ли някой, който иска да замине за Марсилия? Той дигна ръка, каза, а, ето ти поканата, ходи в Марсилия, да слуша Берихин и така нататък. Сега обаче нещо се е случило и иска да дойде. Сигурно е на 65-6 години, сега сте разберете. Какво да ги правим? Еми ние се борим да Божие образовики. Тя не иска. Тя не иска да ходи. И иска да купи някаква къщичка там, нещо да се отдели. А, за нея виждам сега, брат Петре, ръчна количка с едно колело. Ръчна количка с едно колело. Ами тя кара нещо, което... Нещо, някаква тежест. За Мария видях едно оръдие от тия от сложи във Втората световна война, което е с дебели железни колела и с много дебела цев. Това виждам за Мария. Това оръдие може да означава, че срещу нея са изговорени много жестоки клетки. А де е стрела, а оръдие. Но може да означава, че баща или дядо ни са били артерки артилеристи и са стреляли по мирни жители, където не трябва да стреляват. И сега целият дом е в много страшна ситуация. Но хората мислят ли кога са напротив, какво да правят. Тази човече се радва, като видят, че загиват повече хора. От противника, нали? Ето, тия фашисти ги изтрепаха. А тия фашисти, момчета са ги... Хитлер ги е мобилизирал и ги докарал в България тук. И ние ги трепаме. И после оръди. Всяка капка кръв ще бъде извикана и изискана. Дали е на комунист, дали е на фашист, дали е на свещеник, дали е на антихрист, то не може да проливаме кръв. Ще бъде изискана. И е възможно, не мога да кажа нищо, но Господ да даде. Прасето е символ на сексуални демони, може тя да не е изтеверална. Но може баща и може майка и дядо и баба и да има такива и тия бесове да атакуват ручки. А това оръдие означава това. Ама стреля ли това оръдие? Само... Не, не, просто го виждам. Също имам още едно видение за нея. Един штангист, който си беше дигнал штангата на главата и падна заедно с штангата. Това е верно. Тя е претоварена. Тя е претоварена. И може би тук тя се оплака от държа си, че освен нали, тия две дечица, освен целият дом и семейство, освен други задължения, освен в църквата има някакви там задължения, той е накарал също така да направи някаква, да организира някаква такава християнски, някакъв лагер за християнски семейства, да ги организира, да отидат на море или къде или на друго место и тя му казал, не мога вече, не мога, издишам, нямам сила. Абе, стегни се, можеш. Претоварване. Така, за тези брати и сестра, които са в конфликт, един боксьор тренира с ръце. А внуците ми, не за, за децата. За внуците ми, а не за децата. А, за внуците? За внуците, да. Е, ела нищо, да е. Ком, да. Пак са ти деца. Да, да, да. Така, за... За Мариан, с раните, виждам един Мики Маус. Мики Маус. Мики Маус
Мишопката, да. Мишопката. Нека духите. Нека духите. За Йоанка виждам жена в скромно светло кафяво облекло с забрадка, с дълга кола с престилка. И дай Боже започне да работи. За тази майка, която е загубила сина си от Бога или не, чува сина и е при Бога. Ето се отдава. Да. Брат Христо, за добро законодателство, виждам абсолвент в униформа. Дълга моментало и шапка. Американците са така субнични. Тук в България мисля, че в някакво университет се има така униформа. Тези, които са изпитани, значи състезател ли е какъв е, но виждам конник на бял кон, просто галопира много бързо. И за символа на вярата, в края на символа на вярата, виждам един стрелец, който се цели с пушка. Боже речено. Да, има една приказка, човек там му се явил един ангел и му показал как ангела какво прави. И този запомнил съм това нещо, нали, че ангела е путнал едно дете от моста и то се стави. Това е, да. Това е в преговора на православните правила, те правила, книгата. Да, да. И сега, това казвам, защото там е тетове. И той му показва какво ще ще да стане към разбойник, ще ще да стане това дете. Поради неразумието не възпитават детето, неправо го възпитават и това дете отива в небето. А ако беше останал, ще се даме разбойник, много какво е ще да и ще ще се води в ада. Това ние не знаем защо. Защо си отиде, то е защо си. Не знаем, Господ знае. Боже, ами Светлана. А? Нали Светлана? Ами Светлана отиде в небето. И Исус и се яви. Яви се 30 годишна млада жена и казва, Светле, не мога да се изцеля, защото много силно те привлича света и ти ще отидеш в света и ще погибнеш. И тя ми го разказва и казва, верно ли това? И тя се усмихна и каза, верно ли? Верно ли? Нали дедови е бил командир на партизанци? Нема начин да не е в народното събрание. И е тия закони, дето казва, брат Христос се заплете и отива в ада. Господ си я пробира и после аз се сърбувам, не е тук е един век. Тя си е прибора, сега живее 30 години, живее 130 години, ако отиде в ада. Да. За пенсионери. Има други, да. За пенсионерите и сиромасите, само да кажа, един комбайн. За пенсионерите? За пенсионерите и сиромасите, един комбайн. Еми ще има жътва. Ще има жътва и за сиромаси, и за пенсионери. Амин. Духовна ли е жътвата? Духовна. Пенсионери. Ще ги прибере ли? Да, ще ги прибере ли? Ще ги прибере. Още е духовна жена. Еми трябва да се молим, брат Кристос, да не ги прибере. За Мария, брат. Да? За Мария. Мария. Тази Мария, тъмнина и едно животно, което се движи така. Абе, вижте какво, ние ги подценяваме тия неща. Да ви кажа какво стана вчера. И почвам да поговорихме за вярата, това има нужда. И трябва нали, да се отрече по мирния дух. И се отрича до някъде. И когато стигна до отричам се от Сатана, направо ми бърза тук гласните струни, а там, че това е Господ, защото не ми е за първо. И викам, не може, има тук грехове, защото ви не е очистен.
Имате ли книги за изпаляне? Имате ли други? Ама вика, тук е един Буда. Ма викам, как Буда ме вие? Ти си пастир, жена ти, пастирка жена, какво прави Буда? Ма тя вика, на Буда е на тоя, на казайка. Ма нема казайка, бе, как ще спиш с образа на Буда? Буда е бил един момах, сиромах, там е учил хората да се обичат. Но това, което правят, това е лъжа. Сега имало специална организация между тия програмистите. И в тази организация влизали само програмисти. И организацията се наричала Диамантения Буда. Диамантения Буда, който ще да ги направи проспериращи християни да стават милионери. Буда ли ще ги направи? И той мъже вика, ама той вика чугунен от Липка, той вика е заварен за, там, за перваза на, на терасата. И да аз ти да ти кажа, като го ударих по главата и да Будава. Отвъркна това главата му. Абе, извърнете му куча за момента. Добавих. Разбирате ли? Не може това да се дивее. Това е мерзост пред лицето на Бога. Ние ще почитаме тия хора. Ето, ние си не знам какви са сумани. Може да се отказваме от вярата си и сега някакъв Буда за пари. Така, брат Петре, и за жената, за внуците. Да. Един човек там, не знам, в оркестъра, как се нарича, има един дец се удрят като чинири или чинири. Чинири, да. Един като треска си. Колко годишни? Ама те са от 17 до... От 17 ще направи най-големия. Всъщност а, и на това... 17 вече не са деца. Еме да, обаче братчето му е на 10. Двамата се разправят. Другите са 3. И те пък са от 8 до 5. Те там се разправят. Пък и само се драски ги разправи. Ами нещо има в родителите. Е, ли има. Значи това беше тъмнина и някакво животно. Да, за пари. Да. Еми, добре. Ще да ти кажа нещо. Алпинистите имат специален ритуал, алпински ритуал, по който се молят за тях, за да имат успех при изкачването на върховете. Така, да подържи един български алпинист, Атанас Кастоняка. Един български алпинист, Панчо, взема иконата на Ванга и реши да я занесе на Монт Еверест. И не може. Около 3-400 метра под Христов, нали? За трупа го снега заедно с иконата. Да. А другия един носеше иконата на Свети Иванец. Другия изкачи свет на... И се върне. А, този Боян... Боян... Не ги знам. Обаче иконата е там на Монт Еверест. А Ванга не може да иде там. Затрупа я и нея и него. Затова има алпинисти и такива, има алпинисти и всеки си отговаря. Но той го каза. За нас като... Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас, с домове. Амин. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София, амин. В цяла България, амин. И в целия свят, амин. От сега и до века. Амин. Амин. Господ с нас.